Svojete ime Isuse, molim i te opši sveti i praveni, pogledi milostivno na prežerstvota na Tvoja si i preskrsta na Isus. Molim i te blagoslovi i pomilovenje. Smili si za nas, каквото се грешихме и през тази седмица и през това месец. Помилувай ни, Господи, ние сме човеци, съгрешаваме с мисли, думи, дела, поведени. Молиме те, смили си за нас и помилувай ни, бъди между нас сега, Исусе, според Твоето обещание. Ние признаваме, че без Тебе нищо не можем да сторим и затова Те молиме за Твоята благодат и Твоя мир в това събрание. Нека Твоята благодат да действа със сила. Затова Те молим и дай ни благодат за хваление, за молитва, за говорене, за слушане. Господи, помилувай ни, бъди с нас, ръководи ни. Молим Ти, Души Святи, Ти знаеш всичко. Тук са дошли хора, които имат проблеми физически, духовни. Ние Те молим и със силата на изцелението в Исусовото име, действа и върху нас, и върху нашите близки. Мнозина се дошли да изпросят Твоята милост за деца, за дъщери, за синове, за внуци, за правнуци, които са атакувани от лукавия. Господи, Той се е развихрил, но ние знаем, че сме скрити, се намираме в Твоята ръка, и никой не може да ни грабне от ръката Ти. Слава да бъде на името Ти. Моля Те, Господи, успокои, утеши, защото доста сестри, особено се облажват и казват, прави ми магии, комшийка да ми прави. Никакви магии, никакви магиосници и сатанисти не могат да ни грабнат от ръката Ти. Слава да бъде на името Ти. Ти си платил цената за нас. Ние вярваме и знаеме, че сме Твои деца. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Татко Небесен, Баща Небесен, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Ние Те молиме като наш баща, каквото сме Те оскърбили, прости ни и благослови ни сега. Слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце се оставаме поклон на святото Ти име. Амин. Може да седнете, кажете една песен. 501. Yeah.
da baš tiši nas, daj da te poznavam po dobre, sičko v tebe ima, o Kriste. Daj da te poznavam po dobre, sičko v tebe ima, o Kriste. Ti ja bi tu krubo pta svoja, što li čaka nas v nebesa, radost blika v moje to srce, sičko v tebe imam, o Kriste. Radost blika v moje to srce, sičko v tebe imam, o Kriste. Krepaci, zaštita spase moj, ti blaženstvo večno na nebe, sičko v tebe imam, o Kriste. Sičko v tebe ima, o Kriste. 486. Neka radujemo se, bratja. Da se radujemo. Ne se, bratja, da otvarim seki strah. Nas Hristos prije pobjatja i za krilja ni od grah. Bratja, radujte se Bog, zasvetite mu dela i srdečno pestre Boga, vaspaljavajte Krista i srdečno ga smrti tak užasna, na strašaka vseki čas. No Hristos dojde i vlastno od smrta izbavi nas. Jak meni tripi bedni, ne zbogati sme v Krista, toj sakrovišta besedni je prigotvil z nebesa. Toj sakrovišta besedni je prigotvil z nebesa. Nikad slepi v mrak grehoven, lutak me se posvetan.
duši ogran. Ako skrbi iskušenja, Bog dopusne tuk za nas, svjara silna i zamnjenja, šte nadbije mi toga. Svjara silna i zamnjenja, šte nadbije mi toga. Sred bedi ispitanja, tajnog našite srca, neka tiho upovanje se oblegne v narodca. Sazi rado završena, sam Hristos това, да си син и дъщеря на Вседържителя, на Всемогъщия Бог, да си усиновен, да си роден от Бога. Малко ли? Ние нямаме представа за тия съкровища и за това блаженство, то минава сега думите по край ушите ни, ние ги пееме, но когато се изпълни това, тогава ще разбереме какво сме направили, когато сме направили добрия избор да приемем нашия Господ Исус Христос, да бъде наш Господ, да бъде наш Спасител, да бъде наш, чрез Него да бъдем осиновени в Бога. Тогава ще го разберем. И тия земни страдания, изпитания, те не могат да не дойдат, защото пише апостол Петър, че трябва златото да се пречисти през огън и шлаката да се изхвърли. Затова в нашите живота на християните има толкова много изпитания, за да може шлаката да се махне, да напусне, да се нашата вяра да бъде по-ценна от драгоценното злато. По-ценна. И тя става по-ценна. За Бога нашата вяра е много ценна, ние не можем да разберем това. И затова тия са бластни, които летат около нас, около църквите, около домовете, около християните, те са нищо, нищо не струва. И милиарди, и милиони, и всичко изнива и тук остава и си заминава. И затова, вие, които сте избрали, ние, които сме избрали да бъдем Негови ученици, ще разбереме в съдния ден. Само че аз сънувах миналата нощ един сън, трябва много да внимаваме при тези изпитания. Даде ми се един сън, че съм в една леярна и там един леяр топи златото. И то се топи на много голема температура и отгоре той събира шлаката и свърли. И постепенно това, което беше в една такава пота, се казва, и изведнъж то блесна така и стана като огледал. Стана като огледал. Напомня ми за това, което става с нас. Бог махаш, нали, шлакато, докато ние се огледаме в лицето на Исус. Но след малко виждам, че същия такъв леяр отива при друга пота, която е перпендикулярна на тая, и започва да отлива олово и оловни топчици, такива като топки за игра на децата. И чувам от дясната ми страна глас, който казва:
горко на оня леяр, който вместо да пречиства златото, отлива куршуми, с които да наранява и да убива хора. Отлива куршуми. И той е леяр. Нали? Но вместо да чисти злото, вместо да чисти от себе си шлаката и да чисти шлаката и от църквата, той произвежда куршуми, за да може с тек да стреля и да убива и да наранява. Кой убива и наранява? Който мрази брат си. Който мрази брат си, той е човек-убиец. А колко омраза има в този свят? По-миналата пак вечер, пак сънувах един сън. Радвам се, че брат Количев е тук. Аз нямам това убеждение, че трябва да отида да го кажа в Конгрешанската църква. Но тук една сестра Мария, майката на Христабела, предложи да се молим и да се спре тая война по шосетата, защото в България годишно загиват около 1000 души. Началото имаше такава статистика, 1300, 1200, 1100. Като дойдоха, нали, там едни нови министри на МВР-то, казаха, ние сега ще намалим на половината. Обаче нищо не стана, пак 1000 и нещо загина. Макар че те официално казаха, че са 800, след един месец пак някаква телевизия казаха 1100. И ние се молихме тук, Господи, спри тая война, спри това убийство. И като имате предвид, че около 1000 и 1200-1300 души всяка година се самоубиват в България, това означава средно 2000 на година загиват. Отиват във вечността. 2000 души. За 25 години 50 000 са заминали. И ние се молихме усърдно, Господи, спри, спри тая война. И вечерта не в съна, в видение. Виждам, че се намирам в местността гроба на тоя саранския баир. Там има един завой, който е така по-голям, мозика 120 градуса. Аз там съм видял катастрофирали коли. Видях един трактор, обърнал се там. На това място брат Томи Караколев спука две гуми. Две гуми на същото место се покна. И там виждам десетина души облечени в кафяви тениски и кафяви панталонки. Къси панталонки с презрамки. Обаче всички са с гръб към мен. Аз ги виждам в тила, мъже и жени. Виждам ги в гръб. И тогава не чувам глас, но идва в мене отвън мисъл, която ми говори и казва: молите се да се спрат убийствата по шосетата. Тия 10 души ще загинат от автомобилни катастрофи, защото наказанието за предателство е смърт. А тия 10 души беха информатори в Конгрешанската църква. Брат Количев е от Конгрешан. Тия 10 души биха информатори и не са се покаят. И ако не се покаят, ще загинат от автомобилни катастрофи. А вие може да продължавате да се молите. Да спреме ли да се молим? Какво да правим? Да спреме ли Господ да спре? Ние се молим, спри наводненията, ама няма да ги спре, защото народа не се кае. Нашия народ не се кае. И ще ви кажа малко история за тия 10 души, понеже аз знам, нали, какво, че това видение се отнася за някакви 10 души, които са били информатори и врагове на църквата. И те са предавали децата на Бога. Те са ги предавали, а ония са ги мачкали, уволнявали са ги от работа, някой може да са убити тайно и така нататък. И те сега, ние се покаяхме. Какво ще се покаяхме? Когато ме, впрочем, малко назад се върна, на 9 май, на един 9 май, аз сънувах сън, че се намирам в Конгрешанската църква и там на авона стои един полковник от милицията и дава по един толкова голем пакет, завързан с такива
панделка на 10 души. И им казва, благодариме ви, че вие ни помагате в борбата за унищожаване на религиозните предразсъдъци в българския народ. Но след него се качи друг човек на авона и каза, това е сън, сънувам, той е сън. Тие, които получиха подаръците, добре да ги запомнят, защото в съдния ден ще им бъде припомнено колко ефтино са продали душите си. И след това ме вика Румен Николов и ми дава една молба, нали, аз да я разпиша, за да отида да уча в Англия богословие. Те ме уреждат да замина за Англия. И викам, прочети ми какво пише в молбата. Другаро началник на Държавна сигурност, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Подпиши си тук. Викам, не бъдам. Защо? Защото той е подпис и ми осигури квартира в Ада. Той е подпис и ми осигури квартира в Ада. Не искам такива невинни човеци да страдат. И ние не искаме. А тогава братя Куличеви беха в затвор. А викам, къде са братя Куличеви? Еми те развиват трескава религиозна пропаганда. И за това, че развиват трескава, това ли заслужават да бъдат затвор? Трескава религиозна пропаганда. И защо ме каниш аз да ставам такъв, като ви имате 10 души такива в Конгрешанската църква? И той каза, да, 10 са. Ти откъде знаеш? 10 са. И нека ме чуят сега, те ми слушат някои хора, да чуят. Ако не се покаят, ще погинат. Ще погинат. Нищо не мога да направя. Ако българите не се покаят. Пловдив, Пазарджик, виждате какво става. Двама, трима загинали от наводнението. После става статистика, като стане повече. А ние се молим, Господи, не допускай природни бедствия. Продължаваме да се молим. Ма народа не се кае. А как ще се покае? Един ден се моли сестра Мара Димова и те некои там пастири я наричаха, тя не е добре, тя беше на 90 и няколко години, обаче е чула глас по време на молитвата. Има само два начина за очистване на греха. От сърцата ви, от домовете ви, от църквите ви, от народа ви. И тия два начина са или искрено покаяние, или Божия гняв. Или Божия гняв. Какво значи Божия гняв? И Божия гняв унищожава греха. Колко пъти и брат Куличев е говорил, Бог е свят. И ако дойде някакъв грешник при него, той гори греха, Бог гори, унищожава греха и човек се разболява и страда. И страда. И затова ние се молиме за тия хора, които пътуват, па и всички ние пътуваме, обаче ако не се покаяме искрено, нещо може и да ни се случи. И затова нека да се каяме и да викаме, Господи, милост за мене, милост за дома ми, милост за църквата, милост за народа ни. Милост, само с милост можем да бъдем, с Божията милост да бъдем защитени и опазени. Освен това, тръгвате ли на път, молете се. Молете се Бог да ви опази. Не тръгвайте без да се помолите. И тогава Господ праща ангела си. Сега искам нещо да допълна там, че там на този завой има паметник на избити преди 9 септември. Избити комунисти или партизани. Обаче за Бога дали е убит партизанин, дали е убит демократ, дали е комунист убит, за него е пролята кръв. Пролята кръв. И всяка кръв пролята на тая земя вика за отмъщение. Кръвта вика за отмъщение. И е възможно, нали, за тия хора, които са избити там на този завой, тая кръв вика за отмъщение и кой ще пострада? Ами враговете на Христос. Защото християните, ако се покаят, кръвта се покрива с неговата кръв.
ние сме свидетели такива хора, като бащите им или дедите им са били чистачи на партията и се молихме и те оцеляха и оздравяха, защото кръвта на Исус покри тая кръв. Покри тая кръв. И какво трябва да се направи България? Да последва примера на Испания. България не е имало фашизъм, макар че говорят фашистите, фашистите. Какви фашизъм е имало в България? Но е имало монархия, царизъм. Фашистите и комунистите в Испания се помириха. Помириха се и пред целия народ. А тук монархисти и републиканци трябва да се помириме и да се покаеме и да не злобееме едни срещу други, ако не искаме да гинеме по пътищата и да гинеме от наводнение и земетърс. Добре. Сега минаваме към втората глава. Първо сборно послание на свети апостол Йоанна Богослова. Чада мой, това ви пиша, за да не съгрешавате. И ако някой съгреши, то пред Отца имаме ходатай Исуса Христа праведни. И то е умилостивление за нашите грехове, не само за нашите, но и за греховете на цял свят. По това узнаване, че сме го познали, ако пазим неговите заповеди. Който казва позна го, а заповедите му не пази, то е лъжец. Истината не е в него. А който пази словото му, в него наистина Божията любов е съвършена. По това узнаваме, че сме в него. Който казва, че пребъдва в него, длъжен е да постъпва тъй, както той е постъпвал. Възлюбени, пиша ви не нова заповед, а заповед стара, която имахте от начало. Старата заповед е словото, което чухте от начало. Но все пак нова заповед ви пиша онова, що е истинско и в него, и в вас. Защото тъмнината преминава, а истинската светлина вече свети. Който казва, че е в светлината, а мрази брата си, той е още в тъмнината. Който обича брата си, той пребъдва в светлината и в него няма съблазън. А който мрази брата си, той се намира в тъмнината и тъмнината и в тъмнината ходи и не знае на къде отива, защото тъмнината е ослепила очите му. Пиша вам, че да, защото ви се простиха греховете заради неговото име. Пиша вам бащи, защото познахте оногова, който е отначало. Пиша вам момци, защото победихте лукавия. Пиша вам момчета, защото познахте отца. Писах вам бащи, защото познахте оногова, който е отначало. Писах вам момци, които сте силни, и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не обичайте света, нито което е във света. Ако някой обича света, той няма любовта на Отца. Защото всичко, що е във света, похота на плътта, похота на очите и гордостта житейска не е от Отца, а е от този свят. И светът преминава и неговите похоти, а който изпълнява волята Божия, пребъдва до века. Деца, последно време, и както сте слушали, че иде антихрист, и сега сте се появили вече много антихристи, от това и познаваме, че е последно време. Те излязоха от нас, но не бяха наши. Защото ако бяха били наши, щяха да останат с нас. Но те излязоха, за да стане явно, че не са всички наши. И вие имате помазанието на света го и знаете всичко. Не ви писах, че не знаете истината, а че я знаете. Както и че никоя лъжа не иде от истина. Кой е лъжец, ако не е она, който отрича, че Исус е Христос? Той е антихрист, който отрича Отца и Сина.
Всякой, който отрича сина, няма и отца, а който изповядва сина, има и отца. И тъй, каквото вие сте чули от начало, то и да пребъдва у вас. Ако пребъде у вас, което сте чули изпърво, и вие ще пребъдете в сина и в отца. И това е обещанието, което сам ни обеща – вечния живот. Това ви писах поради ония, които ви прелъстяват. А помазанието, което вие получихте от него, пребъдва у вас и нямате нужда да ви учи някой, но понеже самото това помазание ви учи на всичко и е истинско и нелъжовно, то пребъдвайте в него според както ви е научил. И тъй, че да пребъдвайте в него, така когато се яви да имате дразновение и да се не посрамим от него, кога дойде. Ако знаете, че той е праведен, знайте и това, че всякой, който върши правда, е роден от Бога. Амин. Да, може да седнете. Пиша вам, дечица. Някои тълкователи считат, че тези думи, пиша вам, дечица, се отнасят за новоповярвалите, които са деца във вяра. Но аз мисля, че понеже апостол Йоан е бил вече на голяма възраст, на възраст, за него и възрастните вярващи също са били дечица. Какво ви пиша? Пиша ви това послание, за да не съгрешавате. Колко е важно това, да не съгрешавам. Но въпреки това, ако някой съгреши, имаме ходата и при Отца. Исуса Христа, праведник, разпнатия, той ходатайства за нас. Той ходатайства за нас, когато ние съгрешиме и дявола ни обвинява пред Бога, и Исус казва: Господи, това го мини на моя сметка, защото Той вярва в мен. Никой ходатай и никой адвокат няма да се съгласи на Негова сметка да минава греха на този, на Неговия довереник. Никой. Но Исус точно така постъпва. И затова ние, когато съгрешаваме, трябва да си даваме сметка, че го нараняваме. Него го нарежда. Но когато някой от нас съгреши, той не престава да става дете на Бога. Не престава, защото когато едно дете се роди, нали, то е родено от тая майка. Вие повечето сте майки. И вашето дете, когато съгреши, извърши престъпление, дори и в затвора да отиде, то не престава да ви бъде дете. Така ли? Така е с новородените християни. Макар и да са много грешни, те не престават да бъдат деца на Бога. Бог се грижи за тях и в затвора да отиде. Където и да отиде. Където и да отиде. Може да го оскърбяват, но той скърби за нас за това, че грешим. Скърби, че го излагаме, така да се каже. Но ние не преставаме да бъдем негови деца и затова проповядваме, че е много важно новорождението, човек да се роди отново, да се роди от Бога, да се роди от вода и дух. Много е важно. Не е важно колко академии ще завършиш, богословия и такива и духовни академии. Ако не си новороден, ако не си дете на Бога, ти ще бъдеш само един книжник. Един книжник, който знае нещата, опитва се да надникне в семейството на Бога, но не може, защото той не е в това семейство. И той не може да изпита това блаженство, за което ние пехме тук някои песни, за блаженството, което очаква децата на Бога. Разбира се, има една секта такава, която се казва деца на Бога, която няма нищо общо с християнството. Нали? Това са лъжи учители.
И зашто Јоан пише на христаните по онова време? За да не ви заблуди некој. Заштото ще дојдат много хора и ще се опитат да ни заблуждават, че може да се отиде в небето без Господ Исус Христос. Без Господ. Аз много пъти съм ви казвал, че чета книги, толку дебели, по 200, по 300, по 500 страници християнски, където Исус Христос го няма. Където го няма Исус Христос. И това е задачата на духа на Антихриста, да се създаде такава църква, в която Господ Исус Христос да не се споменава, да го няма. Да има танци, да има песни, да има театър, да има всичко друго, но Исус да го няма. И тие, които така учат директно и наричат той антихристи, които учат така и ние виждаме яховисти, бахаисти, мормони, монисти и какви ли още не там учители и учения се появиха, които искат да ни убедат, че може да се спасим без вяра в Господ Исус Христос. Можеме да се спасиме, като вярваме на Мун, на Бахай, на некои други, но това няма как да стане, защото само един е платил за греховете. Мун не е платил за грехове. Бахай не е платил за моите грехове. Когато е бил Висарион тук, нали, той проповядва некъв руснак от Сибир, е умотал маса умовете на маса хора тук в България, те си продали апартаменти, дали са му парите, заминали за Сибир. И едно момче го пита, абе ти ли умра на кръста, ти ли плати за моите грехове? Ти ли беше на кръста? А, не съм бил на кръста. Е, какъв Христос си тогава? И хората се изсмяли там. Какъв Христос си ти, като не си платил за моите грехове? И така, за това ни нарича, че ние сме дечица на Бога, освен дечица във вярата. Може също така да се изтълкува, че некои ново повярвали са деца във Бога. И те са новородени. И много новородени хора, като се новородат, и вече стават големи учители, почват да учат другите, стават нахални, стават досадни на хората, тръгват, разтичали се да проповядват без некои да ги е пратил. И тия новородени хора какво представляват? Представляват едно духовно бебе. Едно духовно бебе, което почва да рита, нали, да се развива, то си има всички елементи на човешкото тяло, нали, всички части, крака, очи, уши и така нататък. И щом като един човек се новороди, той трябва да ги има тия духовни дарби или служения в него. И Божия дух, Святия дух, който ни ръководи, той ни учи. Той ни учи, аз ви казвам от опит, по-рано като бехме първа евангелска, си правиха ни схеми, такива планчета, по които разгледам, нали, урока, този, главата, която ще говорим, и си направя едно планче. И като отида там, търса го, нема го, бъркам по джоба, нема го, и почвам да говоря и виждам, че тогава Святия Дух почва да ме ръководи. Като се прибера дома, намера го лично. Това означава, че Господ не иска да прави такива личите и планчета, а да говоря това, което Святия Дух ми внушава, като чета това Слово Божие. И така Той учи всеки новороден човек. Той ни учи. Сега, няма никой нужда да ви учи, ама от друга страна църквата има писано е за служенията на апостол Павел, пише в Коринтяните 12 глава. А Бог даде за църквата апостоли, пророци, учители и имам нужда да се учиме докато сме живи. И ние се учиме, четеме Словото. Но когато се появят такива лъжи учители, ние трябва да ги усетиме, че те проповядват нещо, което не е в тая Библия, не е в любовта, не е, и ни предлагат някаква лъжа, измама, за да ни отклонат, а отклонат ли ни, после лесно да ни съсипат. Който твърди, че познава Бога, а не пази неговите заповеди, лъжи. Той е лъжец. Аз го познавам, нали?
ако не пазе заповедите Господни, какво ставаме ние? Ставаме лъжци. Нали, говориме, а вършиме точно обратно. Но не трябва да се очудваме, че такива хора ще има. И ги има и днес. Говорят едно, вършат друго. Какво трябва да правим? Да изпълняваме пак Христовата заповед. А тя е. На Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Слушайте ги какво говорят, но по делата им не постъпвайте. По делата им не постъпвайте. Сега, доколко е вярно, не знам, но гледам там в интернет, някои владици са изгоряли с по 1 милион и 200 хиляди долара, друг с 1 милион и 300 хиляди от КТБ. Как ги спечелиха тия владици? Как спечели тия милиони нещо? Как го спечелиха? С честен труд, беха миньори или строители, какви? И затова им казвам на всички владици, на всички пастери, на всички евангелизатори да си напишат на колите. Тия думи на Господ Исус Христос. По-лесно камила ще мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небесното царство. Да си ги напишат там на колите. Ама те ни трябват пари да строим църкви, да строим манастири, да строим... Те ви трябват пари, ама... Тия пари са на ваше име и казват, че сте изгорели с по 1 милион. Какво означава това? Такива хора да ги слушаме ли? Ще ги слушаме, разбира се. Те читат Божието Слово, това, което говорят, ние ще ги слушаме, но по делата им няма да постъпват. Няма да летиме, защото ни показва по-надолу апостол Ян какво е този, какво има в този свят. Похотта на плътта, похотта на очите и щеславието на живота. Похотта на плътта, това, което са гнусните плътски походи и желани. Блудство, прелюбодеяние, разврат. Това е единия демон, който владее света. Втория демон е пожеланието на очите. Да харесиш нещо, нали, някаква премяна, да се накичиш там с златни обици или златни пръстени. Гледах един от следователите, който ме разпитваше, беше наредил тук на всеки пръст златен, такъв голем златен пръст. Пожелание на очите, богатствата, славата, да отида, да видя, да види целият свят. И като видиш, какво ще видиш там? Много хора сега желаят да пътуват по целия свят, да видят много неща. И какво ще видите? Ето аз съм пътувал по много страни. Виждаш там улици, блокове, къщи, човеци. Тичат насам натам, само че речта е различна. И там казвам го, повтарям го, като отидах във Франция, Панталей казва, тук няма гладен човек. Във Франция няма гладен човек. Един брат Гошо от Ромската църква в Христо Ботев казва, обадихме се там и казваме, казвам той, гладен съм и няма къде да спа на някаква организация. Дойде веднага една кола, закарахаме в ресторанта, нахранихаме, закарахаме в едно там общежитие, преспах и сутринта казват, за кво си дошъл във Франция да работя? Ето, там има тук има работа. Ако не имаш работа, айде заминай си за България. Ако не искаш да работи. Ако не искаш. Социална справедливост във Франция. Нема гладен човек. Но когато се събрахме в църквата и се наредиха хората, ти от кого си болен? Диабет. Ти от кого? Коксартроза. Ти от кого? Ей, също като в България. И като се върнах, брат Димитър ме пита, кажи какво става там. Ами същите болести, които са в България, същите са и във Франция. А защо е така? Защото грехът е в същия. Грехът в България и грехът във Франция е същия. Грехът в Америка е същия. Къде и да отидеш, грехът ще те преследва, ако тук не се справиш с него. Къде и да отидеш? Той ще те преследва. И защо това тук трябва да се справим с този грех. С този грех, който ни е обсебил и ни командва и ни лъже, че това е блаженството.
И който обича тия три неща, за които говориме, няма Бога. Така пише апостолът. Той човек няма Бог. Защото Бог го няма там. Бог го няма в милиарда. Бог не е против това хората да имат средства за съществуване, но целта, един, кой беше Били Грейм, ни казваше, попитал един милиардер от Тексас, щастлив ли сте? Вие сте милиардер. Мислех си, че парите ще ми доставят всякакво щастие и удоволствие, но жестоко се измами. Пропилях живота си в броене на пари. Цел живот се занимава в броене на пари. И живота ми премина. Пита един аристократ от Англия. Вие също можете да си позволите всякакво удоволствие. Всякакво, каквото пожелаете. Аристократ, богат човек. Имате и власт, имате и слава, прославен. Мислех, че ще намеря щастието и го търсих по много пътища, но навсякъде намирах разочарование. Ако можете да ми дадете един лъч надежда, обръща се към Били Грейм. Ако можеш да ми дадеш един лъч надежда, той е аристократ, пълен с пари, прославен, няма надежда. Разочаровано всичко и очарно. Защо? Ами защото е вървел по пътя на плътските похоти, по щеславието на очите, по измамата на този свят и е търсил там щастието, където няма да го намери. В мимолетните удоволствия. Апостол Йоан пише, дечица пише ви на стара заповед. Коя е тая стара заповед? Старата заповед е тая. Словото Божие. Всяка нова заповед, която не е свързана с това слово, е фалшива. Има много такива модерни, интересни доктрини и учения, които не са свързани с Божието слово. Не ви трябва такава заповед. Изпълнявайте тая заповед. И коя е старата заповед? Да обичаш ближния. Една заповед е. Да възлюбиш Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили. И подобна на нея е да възлюбиш ближния си както себе. Ако тая заповед някой от нас изпълнява, той изпълнява цялото слово. Да възлюбиш, да обичаш ближния. Ако мразиш ближния си, по-надолу казва, не си в светлината. Ако обичаме Бога, ако обичаме хората, ние ходим в светлина и сме в светлина. Но ако мразим Бога и мразим някои от човеците, ние сме в тъмнината и не знаем къде отива. Защото омразата е заслепила очите. А омразата се състои в това, че ние обикновено на нас някой ни направи зло, когато си въобразяваме, че сме прави, и ние се правиме на много справедливи и казва, той нямаше право да ме наранява, той нямаше право да ме ограбва, той нямаше право да ми взима това или онова. Обаче Бог казва, че сигурно е имал право. Аз съм ви казвал тия два примера. Единият пример е в моя живот. Един мъж дойде, извикаме, ела тук, Петре, да те питам нещо. Кажи, Чичо Димитре, пълно един песник разби ми за ми. Ма какво ми биеш? Ти си бил мой Иван. Ама не съм го докоснал, бе. Не съм докоснал твой Иван, бе. Бил си го. И той е остарян. И аз го намразих, този човек, и не исках да го поздравя. Цял живот не го поздравя. Но когато повярвах вече и се размисли, викам, трябва да си оправя отношенията с този човек. Чичо Димитре, дошъл съм при тебе да се разбереме по един въпрос. Ти ме удари, а аз не съм докоснал твоя син. Той обаче извика до мучадието си и вика, е, той а би, Войчо ви, ама аз му ударих един песник и му дал да се разбере. Абе, не съм го бил, бе, човек, и не мога да се разбере. И какво да правя, Господи?
Какво да правя? Как да се помира с този човек? Той не иска да се помира. И тогава се замислих и си казах, верно е, неговия Иван, аз не съм го бил. Обаче съм бил други деца. Техните бащи не са ме били, а бащата на Иван ме е набил заради другите деца. И настана мир в душата. Когато разбрах, че все пак ние сме виновни. Знаете случая с Ефрем Сири. Господи, аз не съм откраднал ни една овца. Овце не си крала, ама си откраднал кралата. Сега лежи затвора не за овцете, а за кралата. И ние не може да каже нито един човек, да каже, аз съм напълно невинен. Ама напълно съм невинен. Не си невинен. За да ти се случи нещо, има нещо. Има нещо. Пише ни апостол Йоан за това, че ние трябва да ходим и в светлината. Който люби братята е в светлината, кой ги мрази е в тъмнината. И никоя, нали казвал съм го, но го повтарям този пример, една сутрин пускам радиото, предаване там за децата и тая, която водещата казва, дечица, истината и лъжата са две сестри. Много често истината произлиза от лъжата и много често лъжата произлиза от истината. И аз веднага кипнаха, бе, защо лъжиш децата, бе? Никоя лъжа не е дошла от истината. Запомнете го да не лъжат децата ви, да не ви лъжат и вас такива учители. Никоя лъжа. Лъжата идва от дявола, а истината идва от Бога. Аз съм пътя, истината е живота. Истината е в Исус, лъжата е в дявола. Не може от Исус да дойде лъжа. И не може от дявола да дойде истина. Няма да дойде. Той е лъжец. Той ще ви измами, ако тръгнете да го слушате. И така, вие сте от истината, ако обичате братите. Пиша вам чада, защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Сега чада говори за всички християни, които Той като християни, нали, като апостол ги е привел или им е проповядвал и те са Негови чада. И как може Той да ги нарича чада? И тук има проблеми, нали, протестанти и католици, как може, т.е. протестанти и православни, как може да наричаш еди кой си отец? Ако наистина те е привел при Бога и ти е духовен баща, може. Но не мога да нареча отец някой човек, който поведението му е такова, че нито е християнско, нито е това, само за това, че е облекал мундира. Или заради униформата. Простиха ви се греховете в Неговото име. Няма друго име дадено на човеци, чрез което можем да ни бъдат простени греховете. Няма друго име. Може да има такива претенции, но няма. Пиша вам, бащи, защото познавате Онова, който е от начало. И тук някои считат, че бащи означава по-възрастните във вярата, които са познали Бога, които са вкусени от Бога, че Господ е благ, които са, имат опитности, които опит познават добрата Божия воля и той пише на такива вече зряли християни. Писах вам, бащи, защото познахте Онова, който отначало писах вам, момци, защото сте силни в Божието Слово, и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Това са такива пламенните духом, както пише некъде в Ефесяните ли беше, бъдете духом пламенни, пламенни младежи, които са победили лукавия, като са вярвали, като са уповавали на Бога и са победители над греха, и над изкушението, и на съблазните. Победихте. Как победихте? Като не обичате света, нито което е вас света. Не може да победите лукави, ако обичате похота на плътта,
похотта на очите и гордостта житейска. Не може да победи Толокаги. Заради земна слава, знаете, че много от тези рок звездите са продали душите си. И когато един от тия основатели на някаква там рок група, който е бил много известен в целия свят, му казват и го облажават, нали, че целия свят го величае, той казва на своите приятели: но вие не знаете на каква цена съм получил тая слава. На каква цена ми продадох душата си? Да си продаде душата, за да наследи слава. За да наследи слава. И тази житейска слава, знаете, че се бори света. Та спортна слава, та не знам каква слава. А как ни е научил коя е старата заповед? Кое е старото учение? Кое е там? Да търсим слава ли? Сила ли? Какво? Защото как завършва отчина? Защото Твое е царството и силата и славата. И славата. Когато се молихме Първа евангелска, тича един брат Димитър Клисара, отишъл при сестра Катя в младост, тя имала някакво тълкование, там при нея ходят и питат: Петър Велев има ли сила да изцерява болно? Тя се моли и Господ каза: Петър Велев няма сила да изцерява болно. Той тича дома у нас, звъни и вика: ходих при сестра Катя. И тя каза, че ти няма сила да изцеряваш болно. И ми нямам. Е как така? Защо се моли за Бог? Защото така казва Исус, да се молим за Бог. Аз не изцерявам. Ма как така, нямаш сила? Еми нямам, бе, Димитре. Ти знаеш ли молитвата, Отче наш? Ми знам я. Е тя как завършва? Ми завършва, защото е Твое царство, кое спре. Ама викам, продължавай, де. И силата. Еми чия е силата, бе, Димитре? На Петър Велев. Защото е Твое царството и силата и слава. Затова тая слава нема, не може да ни доведе до никъде. Извинявайте, случва се така. Ало? Кой? Кой? Кой, Митко? А, неудобно, на вона съм, не може. Айде, ще ги изключим. Добре. Ето го това, момченце Митко иска да спечели от тотото. Да се молим и да спечели от тотото или от дотата. Ама нема да стане. Защо, бе, моето момче? Защото си толкова пари? Защо? За да живееш някакъв живот и да отидеш в пада с тия пари по. И така. Деца, последно време е, и както сте слушали, че иде антихрист, вече са се появили много антихристи. По какво ще познаем антихриста? По това, че той иска да бъдем много духовни, много религиозни, каквито и ще да сме, само да не се споменава думата на Господ Исус Христос. Има един руски архиерей, е сънувал сън, преразказвам ви го, точно не мога да ви кажа, но той сънува, аз също съм сънувал, че антихрист се възцарява. И за съжаление, там на възцаряването на антихриста видях някои брати и сестри на трибуната. Когато възцаряваха антихриста, те бяха там на трибуната. И чух глас, това чувам, това казвам. Франкмасоните ще възцарят антихриста. Това чувам, това казвам. А той сънувал, че антихрист събрал представители на юдаизма, представители на исляма, представители на православната църква, представители на католическата, баптисти, методисти, конгрешани, и ги пита всеки кой какво иска. Какво искате вие, православните? Ами искаме да
Nisam razrečen da si počitame svetite ikoni, Krsta Hristov, da si praznuvame svetijskite praznici, crkovnite i svetijski, gospodnite praznici. Praznuvajte se i razrešete im da rešuvat koliko iskat ikoni, krstove da si napravat koliko iskat. Вие протестантите кво искате? Искаме да ни се напечати за всеки човек по една Библия. Веднага да се напечати за всеки протестант по една Библия. За децата им, за внуците им по една Библия. Да имам Библии. Друго кво искате? Един старец казал, не, не, не това най-важното. А какво е най-важното? Най-важното е да помним че Господ Исус Христос е умрял за греховете ни. И Той се е досал, ударил по масата и казал, какъв Христос? Аз съм Христос. Така ще действа антихрист. Ще имате свобода. Имайте. Имайте. Обаче, ако може Христос да не се споменава, е, кои са тия, които не искат да чуят за Исус? Ами те са антихристи. Ма да се сърдат колкото искат. От такива хора са антихристи. Щом не искате да чуе за Исус, такъв човек е антихрист. Появили са се много антихристи. От това и познаваме, че е последно време. Много ли са сега антихристите? Ами много са. Кой е лъжец, ако не е она, който отрича, че Исус е Христос? Какво означава това? Че Исус е Спасител и че Исус е помазаник, Господния помазаник. Кой отрича това? Всички мюсюлмани, мюсюлмански лидери отричат, че Исус е Христос. Юдеите отричат, че Исус е Христос. А яховистите отричат, че Исус е Син Божий. Не може да е Син, Той е Пророк. Мормони и други там, бахаисти, че Бахай е, нали, заместника тук на Бога. Затова затова ви казвам, немате работа там. Немате, отивате там да ви проповядва антихрист. Тук дойдоха две момичета от мормони. И едната казва, нали, като се помолихме тук, аз посегнах да я хвана и тя падна на земята. И казвам, къде сте ходили? Ами при мормоните. А защо отидохте при мормоните? Ами защото тия хубави момчета ни поканиха с връзки, бели, нали, американчета, и се надяваме, вика, некои да ни покани да се оженим за некоя от тия момчета. Да се ожените, ама на тех им е забранено да се женят за българки, защото те тук са като войници. Така си изкарват военната служба. От Америка са дошли тук да проповядват мормоните. А освен това, некои може да имат вече по 5-6 жени. Там има много женство. Сега казват, не, не е така вече, не е, беше, ама не е. Ако ги питате на улица, не, не е така вече. Но когато ги питате за Исус Христос, а не, Той е сътворен, Той не е роден. Ако питаш някой мюсюлманин, Исус Син Божий, как ще е Син Божий, Аллах не има жена. Как ще се роди? Има жена и тая жена се казва Дева Мария. Това е жената на Аллах. Дева Мария, която е родила от Святия Дух, заченена от Святия Дух. Има же? Не, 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 това не може да бъде. Той е един от пророците. Той е един от пророците. Всички тия човеци, които така говорят, че Исус не е Сина на Бога, са антихристи. Освен другите, които са против Христос. Които пък говорят, че Той е митическа личност, че Той не е съществувал, че имал брат-близнак, па на кръста разпънали брат му, па той се явил на апостолите, и тия антрополозите, тия лъжи се учат момента в Българския университет. Една студентка ми даде да им видя там програма. Тия лъжи се учат момента в Българския университет. Че Исус Христос имал брат-близнак. Освен това пък, че на кръста не бил разпънат Исус, а бил Симон Киринейца, като вземал да носи кръста, и римляните го обръкали, заковали Симон Киринейца, Исус се скрил из тълпата и после се явил на апостол. И това се учи в университета.
И вие настоявате вашите дъщери и синове да отидат там да учат. И като какво ще научат? И предлагате да се учиме сина ми да влезе, дъщеря ми да влезе. Ама къде е синът и дъщеря ти, внука и внучка? Що не ги доведе тук? Що не ги доведеш на църква? Която ще да е? Нали, баптистка, методистка, пересятна. Водиш ли ги там? Ами не ги вода. И защо не ги водиш? За да станат антихристи. Като завърши там, ще го научат, че Исус Христос не е съществувал. Еми това е духа на антихриста. Една сестра ми разказва, че студентка, че като разглеждали този проблем там с Исус Христос, един от студентите излиза и казва: еди кой си антрополог говори това, другия говори онова, третия говори онова. А тя го пита: а ти какво ще кажеш? Аз ще кажа, че Исус Христос е Син Божий. Бойка, двойка, ти не си се убедил в това, което тия хора говорят. И той се качил на прозореца и казал: ако не ми пишеш тройка, скачам от покрива, от прозореца. И всички студенти там гръкнали и там: добре да знаеш, аз ти пиша за знанието. Ама не си убеден. Нема и да бъда убеден. Ето го, един, който е застанал, ама само един. А другите се мълчат: еми да, може би има нема. Може има нема. Друг един студент, според материалистическата теория, така е създаден света. А според идеалистическата теория, еди как е създаден. И съм си научил урока идеално. И професора накрая казва: а според тебе, колега, как е сътворена Вселената? Според мене, професоре, Бог сътвори Вселената. Дай си бележни. Чакай сега, пише ми с двойка. Защо ми пише с двойка? Аз тия неща, които ти си ги писал, тая книга ги знам, ама не са верни. Ти ли ще ми кажеш, че не са? Ми не са верни, бе, професор. Какво се получава? По-умен съм от всичките ми учители. Ето, тия деца, които вярват в Бога, са по-умни от всичките ми учители, защото им замотават главите с различни теории, учения, фалшиви. И сега, 4 милиарда ли дадаха да намерят тая частица в Швейцария? 4 милиарда дадаха и намериха частица. И професор Палюшев казва: и сега се чудат какво да я правят тая частица. Чудат се какво да я правят. От тая частица бил произведен целият свят. Еми, али не направете вие още един свят? Направете, частицата я има. Частицата я имат. Всичко това, което учат тия хора са били антихристи. И затова се обръщам към не че мрази учителите, напротив, много почитам тая професия. Но аз имах едни прекрасни учители, прекрасни, авторитетни, макар че някои от тях са ми удрали шамари, един ми би се на пръчка, защото зяпах из прозорите. Но си ги обичам, защото са ни били, са ни наказвали, за да станем по-добри. Нали? Обаче, тия учители, които през комунизма бяха учители, голям грях имат да се молят да им прости Бог греховете. Защото са учили децата, че децата и въобще ние, човеци, сме произлезнали от маймуните. Ама такава беше програмата. Няма оправдание пред Бога. Няма оправдание. Щом си учила децата, че сме произлезли от маймуната, ти си лъже Христ, ти си антихрист. И трябва да се покаеш, ако искаш да бъдеш спасен и благословен. Това, което сме го чули от начало, да обичаме Бога и да обичаме ближния, то пребъдва в нас. Ако ние пребъдваме, нали, в Словото, то ще пребъдва в нас. Ние ще пребъдваме тогава в Сина и в Отца, ако изпълняваме Неговите заповеди. Защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? А какво казва да вършим?
да обичаме Бога и да обичаме ближния както себе. А какво е обещанието, което сам Отец ни е обещал чрез вярата ни в Господ Исус Христос и което сам Христос ни е обещал? Ще имаме вечен живот. Ние това не можем да го преценим и сега. Той вечен живот не може да се купи, не може да се изкупи, не може да се спечели по някакъв начин, освен чрез изпълняването на тия две заповеди. Любов към Бога и любов към ближни. Защото в 13 глава пише апостол Павел: ако любов нямам, нищо не съм. Нищо. Може да знаеш Библията на Исус. Не мразиш ли братята и сестрите, нищо не си. Нищо не си. Може да постиш 50 дена, защото някои хора си мислят, че поста 20 дена или 40 дена и ще впечатле Бога. Няма да го впечатлиш. Не може да го впечатлиш, колко и да постиш. Ако постиш, то е за твое добро да се пазиш от грах, да се пазиш от... Нали, да се въздържаш от грех, защото когато постиш, ти ставаш немощен и не може да говориш. Когато постиш 5-6 дена вече и нямаш сили да говориш, камо и да грешиш. И така се освобождаваш и се чистиш. Обаче трябва много да се внимава с този пост, защото дяволът е толкова хитър. Един свещеник казваше: има хора през време на този Великденския пост, които са бледи от пост, но са жълти от злоба. Нека да си помислят тия хора, които са бледи от пост, а са жълти от Бога, от злоба, дали вършат Божията воля. Дали вършат Божията воля. Защо? Защото почват да проповядват техно учение, техна религия, техното разбиране и да се налагат и да се контролират или стават досадни, нахални на хората и искат да се налагат. А Бог не иска да се налага. Знаете за този арменец, който станал най-богатия производител на млечни продукти в Америка, милиардер, и решават неговият град да бъде евангелизиран и целият град да повярва. И плаща на много велики евангелизатори да дойдат да проповядват в техния град. И идват, проповядват и никой не вярва. Идват и проповядват и не вярват. И накрая той пости и се моли и казва: Господи, къде ми е грешката? Защо искам този град да се спасе? Къде ми е грешката? Грешката ти е в това, че ти искаш да направиш всички човеци еднакви като тебе, аз искам да бъдат различни. Аз, Бог, искам всеки човек да бъде уникален и различен от други. Това иска Бог. А ние искаме да го направим такъв, баптист, или православен, или такъв, или инакъв, по нашия модел. А Бог не иска това. Бог не иска това. Бог иска от нас да повярваме в Сина Му, че Той е платил цената за греховете. Да се молим да ни прости греховете и като ни прости греховете, да ги оставим. Защото някой ми питаше каква е разликата между покаяние и разкаяние. Разкаяние означава да си признаеш греха, а покаяние означава да го оставиш и повече да не го плати. Това значи покаяние. Защото Юда се разкая. Какво направи? Парли там. Парите и каза: предадох невинна кръв. Но отиде ли да поиска да му се простат греховете? Не отиде. Вместо това отиде и се обеси. А за да поискаш да ти се простат греховете, за да поискаш, трябва да си смириш. Толкова ли е трудно да кажеш, аз онен път Марето казва, като каза това нещо ме удари, вика некъв дух ме удари. Питам брат Христо за нейния бивш съпруг Димитър. Брат Христо му казва: абе помоли се за храната. Не мога бе, брат Христо. Абе кажи: Господи, благослови храната ме. Ма ти разбира си, че не мога.
Ma vikam, kak da ne može izme, eto nije može mi s nego i ka, gospodi, blagoslovi hranata, kaži go ve, ne moga. I ona den kato govore, beh u sestra Marija, i se čude kak taka ne može, izvenoš nešto me stisno za grvotu i ja se mogu da govorim. E taka ne može. Zašto to u njegove duha na Antihrista i toj ne može da nareče Isus Gospod. Ne može da go nareče Gospod. I ne može. Не може. Какво да правим с такива хора? Да се молим за те Господа ги освободи от духа на Антихриста. Защото в тях е духа на Антихриста. Всеки човек, който мрази Христос, в него е духа на Антихриста. Нали, кой вчера ме питаше по телефона, ми казва, че нали, слушали там нашите предавания там по центру груп. Имаше един пишеше ми се, нали, приятел там, където работих, Николай се казваше Никола. И то идваше и ме дразнеше. Нали, идва, има с най-различни номера, иска да ме изкара от равновесие, аз и Таранника ми си пея някоя песен, а той ме дразни. Ти за къв се мисли, бе, ти, какво, ти ли си най-големия работник, този звод, бе, ти ли си къв си, бе, ти ли си най-добрия професия, ти ли си, ти, еди къв си, бе, само ти ли работиш, бе. Аз си пея. Дразни ме, ама не става. И тогава взима един чук, удра по тездяха и бега по пътеката. Ма търчи и бега и крещи. Бесяваме твоето спокойствие! Бесява. Защо го бесява? Защото в него е духа на Антихрист. Озе полковник, тука ли е Боримира? Тука ли си? Тя го познава. Владимиров. Идва при мен и ми казва, абе ти си много добър работник и много си съвестен, обаче си много заблуден. Какво съм заблуден? Абе вика, вярваш в Исус Христос. Ами той не е съществуван. Абе той е митическа личност, той е мит. Той е нещо като крали Марко. И аз го питам. А ти обичаш ли? Кого? Исус Христос. Скучи така с песници стеснали, вика, мразя го, мразя го. Това доказва неговото съществуване. Как? Ми може ли да мразиш нещо, дето го не? Аз не мога си представя да мразя крали Марко или некои такъв измислен герой. Как ще го мрази? Това го мрази. А защо го мрази? Защото в него е духа на Антихриста. Затова и вас ще ви мрази. И вас ще ви укорява. Нема да ви обича. И тоя свят на разврат, на поход, на чародейство и на щеславие, нали, на щеславие, на суета, тоя свят, запомнете го, не обича нашия Господ Исус Христос. Не го обича, защото Той изобличава порочния им живот. Той изобличава техния живот. Изобличава живота. Как ще го обичат? Не го обичат. Не се очудвайте, а се радвайте на това, че сте деца на Бога, че сте усиновени, че сте повярвали, че Исус е платил цената за греховете ви и че Твореца и Господаря на Вселената е наш небесен баща. Наш небесен баща. И когато ние пак така завършвам както започнах, когато ние съгрешаваме, тогава не преставаме да бъдем Негови деца. Само, че ставаме непослушни Негови деца. Пак сме Негови деца, защото Той ни е купил с кръвта си, Той ни е изкупил с кръвта на Сина Му, усиновил ни е, дал ни е Святия Дух, да ни води, да ни ръководи, да ни изобличава, да ни поправя. Но когато сме непослушни и ние го нараняваме, когато грешим. И затова пише апостол Йоан, пиша ви, за да не съгрешите. Ако обаче някой съгреши, имаме ходата и на небето. Имаме ходата и на небето. И тоя ходата е Господ Исус Христос, който ходатайства за нас, който ни защищава, когато лукавия ни обвинява. Той ни защищава.
И това запомнете. Един път новородени, ние сме деца на Бога. Само ако човек умишлено се откаже от Бога, напусне Бога, тогава той ще се откаже от Него. При никакви други обстоятелства Бог не се отказва от човек. Той знае колко е ценна душата му. Той знае какво е дал. Дал е единородния си син, единствения си син, да бъде принесен в жертва за греховете на този човек. И той знае какво прави. Когато се молих, нали, бех болен, цяла нощ се молих и сутринта ми се казва, на небето е радостен празник, когато една душа се кае, но на небето има и траурни дни, когато една човешка душа много ефтино се продава. В началото ви казах за тия 10 души, които са продали душите си за един пакет. И после се установи, че в този пакет е имало плат за пола или панталон. В този пакет, за да станеш информатор, доносник, получаваш плат за един пакет. Но забравих да ви кажа, че тия хора, които ги видях там във видението, беха с къси панталонки, а от тук надолу краката им беха в кал. Кал, която е засъхнала по краката им като буци кал надолу. Каква е тая кал? Тая кал е това, което те са вършили и са предавали братята и сестрите, и благодарение на техните доноси някои брати са отишли в затвора, други са ги уволнили от работа, трети са ги ликвидирали и техните грехове сега викат към Бога, а на тези, които са избити, кръвта им вика за отмъщение. И ето Неговата заповед към нас. Пребъдвайте в Него. Та кога се яви да имаме дразновение и да се не посрамим от Него, кога дойде. Та не се посрамим. Ако знаете, че Той е праведник, знайте това, че всякой, който върши правда, е роден от Бога. Тук казва в първо лице множествено, да не се посрами, да не се посрами апостол Йоан. И затова последния брой там на Братска любов, тая от Еквадор, каква беше, Ребека или каква се казваше? Анжелика. Видях в ада апостоли. Кои апостоли си видяла, бе, момиче? Кой апостол си видяла в ада? Апостол Йоан ли, апостол Петър ли апостол? Кой апостол видя в ада? Видяла апостоли в ада. Било пълно с пастири, с свещеници, монаси, монахини и апостоли. И па нямаше ли някой партиен секретар там? Някой, нали, такъв на началник на доброволния отряд или нещо? Нямаше ли пара един партиен секретар? Апостоли в ада. Да не се посрамим. В какво иска да кажа, че апостолите може да се посрамят? Когато техните ученици, които те са ги възпитавали и са ги учили, са отпаднали от вяра. На когото работата не устои, какво ще стане? Ще бъде ощетен. Работата на всеки един ще бъде изпитана. И на оне, на когото работата устои, ще получи награда. А на когото не устои, ще изгори. Ама той ще се спаси като през огън. И така, да не се посрами. Да не се посрамим, че не сме ви наставлявали, че не сме ви учили, че не сме ви изобличавали. Да не се посрами. Че сме ви лъгали, че няма проблеми като грешите. Може да си грешите, да си правите какво си искате и в този живот да живеете в разврат и в удоволствие и в грабеж и лъжи и кражби, и след това да отидете в небето и там да живеете. Няма да стане. Няма как да стане това. Тук трябва да спрете с греха, ако искате да отидете в небето. Защото в небето няма да влезне нито един грех. А нито един грех.
И затова трябва да се очистиме, ако имаме грехове, ако имаме, които ни поробват, да бъдем освободени. Да бъдем освободени от пороците. Нали, един има порок да пие, друг да пуши цигари. Не може. Ама ние няма да ги съдиме, тия дето пушат и пият, дето блудстват, дето вършат други неща. Не е наша работа да ги съдим. Но им казваме, че ако те умрат в това състояние, няма да влезат в небе. Не могат да влезат. Защото Бог е свят. И той говори апостол Петър, бъдете святи люди, защото аз съм свят, казва Господ. От нас се иска да бъдем святи, да се освещаваме всеки ден. Може да се грешаваме с думи, може с мисли, може с нещо да се грешим. Но ако той е грах, не можем да се отървеме от него, това вече е безобщина. Това е безобщина и в нас има бяс, който трябва да бъде изгоден. Това бяс трябва да бъде изгоден. Какъвто и да е. И така, това да запомним, че сме деца на Бога. Ако сме новородени, ние сме деца на Бога. Дявола може да има всякакви претенции към нас. Може да дойде да ни бъде. Ти сгреши това. Греших. Вярно е. Но кръвта на Сина Му Исуса Христа ме очисти от този грех. Греших, но кръвта на Сина Му Исуса Христа ме очисти. Сгреших. Но е необходимо. Казвам за ония, които може да са много религиозни, да се върши много, да са станали професори по богословие. Ако не се роди отново, ако не се роди от Бога, той не е Божия чадо. Той е професор, той всичко може да знае. Но ако не е роден от Бога, той не е в Божието семейство. Не е в Божието семейство. Разбира се, всички останали неща са важни. Важно е водното кръщение. Когато се кръсти човек във водата, той става член на Христовото семейство. Но ние казваме, че освен водното кръщение, човек трябва да получи и ново рождение, да се роди от вода и дух. От вода се е родил, да се роди сега от Святия Дух. И Святия Дух да усеща, да го ръководи, да знае, че Бог му говори. Защото човек може да има никакво образование и Бог да го ръководи. И да го насочва, да му говори, да го предупреждава, да го изобличава, да му подсказва какво трябва да направи. И да го ръководи Божия Дух. И такива хора, народа казва, абе нема образование, а много интелигентен човек. Защо? Защото той има всичко, за което говори апостол Йоан. Вие имате това, което имате от начало. Не, че имате нужда да ви учи някой, но ви писах, защото знаете истина. Защото той човек знае истината. Той знае, че Бог контролира нещата. Той знае, че Божието Слово, когато превъдва в него и той превъдва Божието Слово, каквото и да е поиска от Отца, ще го получи. Тогава, когато Словото превъдва. А когато Словото ни изобличава и то постоянно е против нас, какво да правим? Покаяние. Покаяние. Връщаме се назад и викаме, милост Господи! И така, ако искаме да бъдеме родени от Бога, трябва да се научиме да говориме и да вършиме правда. Правда. И Божията правда и Божията истина трябва да стоят по-високо от баща ни, майка ми, сестра ми, баба ми, дядо ми, приятелите ми, жена ми и мъжа ми. Тогава, казва Исус, такъв ще бъде достоен за мен. Такъв е достоен. А когато дойде жената и ти казва, бе, похули Бога и умри като на Йов. И ти кажа, добре, ще похула, Бога и ще умре. И къде ще идиш после? Да не се мъчиш. Говориш като една от безумните. Само доброто ли да приемем от Бога? Само доброто ли? А злото да не го ли приемем? А злото защо ни е пратено? За да ни вразуми. При Йов не беше така, но за нас е така. Понекога идва злото, за да ни вразуми, да ни вкара в пътя, да ни върне назад, откъдето сме изпаднали. Добре, ние ще се молим сега. Има много бележки.
Знам, имате много нужди. Някои хора ми се сърдат, ето ти пак не се моли за мене, пак не спомена моето име, даже сега този списък, който бе го написал, тук съм го забрал. Забравил съм го вкъщи. Това са хора, които радвам си, че някои неща. Знаете, че дълго време се молим за Йосиф в Израел. Успя неговата сестра да ни свърже по интернет. Направихме отричане по мирния договор. Молихме се за него. Но той пак така с злобичка се обърна към сестра си. Не обича сестра си, защото сестра му го води да повярва в Исус, да си спаси душата му и да бъде изцелен тялото. Не обича сестра си, защото тя му се натрапа постоянно, постоянно му говори. То трябва да има и някаква мярка. Но слава на Бога, че той се съгласи да поговорим и да се молим, направихме отричане и така ще се молим, сам той пожела вече, да се молим за лявото му око, защото очния нерв има нещо увреждане, даже и клепача му нещо не работи нормално, вижда с това око, но не добре. За лявата ръка е докосната и за левия крак са поразени от този инсулт. Да се молим за Йосиф от Израел. Когато се молихме по интернет, аз усещах помазание и присъствие. Ще се молим за Димитър Короджиев, който има подобрение на главата. Главата му беше на една страна. Знаете, че е претърпял катастрофа. Но шума беше намалял в ушите. Сега отново се е появил шума в ушите му. Там те се познават с Тодор Патриков, там по СДС-то нещо. И той обеща, че ще говори с него, а може би и аз да отида да се видим отново, да провери сърцето си, има ли хора, които да мрази. СДС-ари, комунисти, предатели, доносници, има ли такива човеци? Ако мрази некой човек, не се получава изцеление. Вие, когато сме на Господна вечера, сигурно сте запомнили, че брат Димитър казва: изпитайте сърцата си, ако некои мрази някой човек, недостоен е да взема Господ. Защото Господ, всички сме грешници, на нас ни прощава, а ние не искаме да простим. Не искаме да простим. Защо? Еми, защото сме много праведни и са ни докоснали и нашето честолюбие е докоснато. И ние не може да простим. И като не може да простим, и на нас не ни се прощава. И тогава може да пострадам. Ще се молим и за нашата сестра Цецка на Николай. Там седи. Не може да дойде, защото коляното много я боли. Изведнъж коляното започва да я боли. Как се казва? Дон. Артроза. Ще се молим и за това момиченце Силвия, за тази сестра. Памета нещо и се губи, нещо и други неща, а за тях може отделно да се помолим. И ще се молим и за всички тия нужди. Аз ще ги прочета набързо. Брат Димитър предложи вие да си ги четете, защото някои са писани горе-долу добре, но някои трудно се, понеже ако беше печатно, нали лесно се четем. Брати и сестри, да се помолиме на Бога да помогне да дойдат при мен квартиранти. Благодаря, сестра Сърмена. Амин, Господ да прати квартиранти. И тя трябва да ги потърси. Едно време се търсеха квартиранти на площад Възражда. Там, дето продават карти. Там отиваха кандидати, там отиваха и такива, които дават квартири, така се срещат. Да се помолим за внук ми
Вени слаб, демонично натоварен, шизофрения, сирак, майка му Румяна, вдовица, също демонично натоварена, сестра в Господ. Сега сестра Румяна и Венцислав, трябва да се срещнем, трябва да говорим, трябва да направим отричане от наследствени грехове, трябва да се гонят тия демони. Това са духове на внушение и самовнушение. Ако не вярва, ако не вярва, вярва ли тя в Бог? Не вярва. Люшка. Ако се занимава с някакви окултни работи, не се занимава вече, а по-рано, ако се е занимавала, трябва да... Само страх. А изживява ли някакво сътресение, някакво... Внук ти преживява много неща. Той, когато починам баща му, дядо му, баща ми, ние го спрещах, може да го кара да го се живе. А, той се опитвал да го съживи. Румяна и Венцислав, добре, ще се молим за те. Да се помолим за изцелението на венците ми и всички болешки в мен, ваша сестра в Господа. Венците, да се молим и за Хавина, също за венците. Тя нощно време стиска с зъбите и си съсипва венците. Това е някакъв дух, който се махне от нея. Брати и сестри, подкрепете ме молитва за Таня, оперирана е от рак. Нека Господ благослови и цели напълно тази сестра, сестра Мария. Благодаря на Господ Исус Христос за новото бебе в семейството на дъщеря ми Емилия. Благодаря за молитвите ви. Бог да ви благослови, Галина. Амин. Бог да благослови бебето и майката. Нов човек се е появил. Да се увеличава населението на християните, сестра в Господа към мене. Боже, не се отдалечавай от мен. Боже, побързай да ми помогнеш. Устата ми ще се радват, когато те възпявам. Ще се радва и моята душа, спасена от тебе. Псалом 70:23. Амин, алилуя. Обичам те, Господи Исусе Христе, сестра към мене. Да се помолим за децата и за младежите. На Бога ли? Амин. За продължително вероучение. За задължително вероучение. Амин. Алилуя. Благодаря ти, Господи Исусе Христе. Продължаваме да се молим и въпреки съпротивата. Вероучение е необходимо, за да може да се покаят хората, да се опомнат, да се свистат, да се вдигне тая проклетия на България. Да се молим за домовете ни и за родовете ни, сестра в Господ. За Вили, съседката, покаяне и изцелени на краката и кръста, на дъщеря и Розалия, покаяне и изцелени от разширените вени. Друга Розалия си има. Защото Вили немаш ти такава дъщеря. Но аз се благославям. Кажи Исусе... тук почва. Господи Исусе Христе, Твоето Слово е вярно и Ти си верен. Исусе, Ти си обещал, че никога няма да ме забравиш и никога няма да ме оставиш. И това го вярвам, Исусе. Моля Ти, Исусе, защити ме, бронирай ме от снаха ми,
да не ме гони от моя дом. Нощи сърцето и стопли сърцето й, да се покая, да повярва в Тебе. Тя ни кълне, но аз се благославя. Покажи, Исусе, милостта си към мен и моя род. Спаси децата и внуците ми. Амин. Ваша сестра в Господа. Ето това е огнено изпитание. А трябва да минем пред Него, като благославяме тия, които ни кълнат. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди от жива надежда чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите. Амин. Благодаря ти, Господи Исусе Христе. Амин. Алилуя. Сестра в Господа. Амин. Сега, ако има някой, който има да благодари на Бога първо, и после, ако има някой, който иска да предложи нужда, има ли някой да бъде? Кажи и също. По-силно. За сина ми. Да. За кръка и за сина. За кръка ми и тук пред лошо време ме болеше. Ето се отдава. И за сина ми. Какво благодариш сега? Ма аз ви казвам, ако има нещо да благодарите. Да благодарите. Ама ти чуваш ли? После ще се молим за квартира. Е, къде се губиш, кружка? Ами от топлината малко бях извън София. А, това те нямаше тук. Викам, дали не те обидихме нещо да се разсърди? Не, не. Не си сърди? Не, не. Добре. Аз искам да пускам просто от църквата и от тези брат Петро, всички брати и сестри, защото направих опит да скоча, като да покажа как съм скачала по стълбите и как кана ми това излезе въпреки. Слава на Бога, без операция, без нищо, напуснаха тялото, има болки, но с обезболяващи и с вода и билки и Бог ме освободи от тях. Слава на Бога! Слава на Бога! Добре! Дадеха ми пенсия, имат проблеми, като се прибрах, не ми даваха никакви помощи, лекарите не ми даваха да работя. И така с Божията помощ, слава на Бога, вече ми дадаха и пенсия. Нямах никакви средства. До обед не съм имала нито една стотинка от портмонето. Обаче след обед, Господ, брати и сестри ми ходеше в портмонето и аз вече имам дружа, показвам на Бога. Аз сега, Господи, не мога да хода никъде, защото не мога да пътувам без билет по градския транспорт, само пеше около блока. Обаче видах при една жена, така се наложи и тя като скочи и като вика, сега ще ти дам пари и аз мислях, че ще ми даде някакво и малко 5-10 лева. Благодарих на Бог, че в такива трудни моменти Господ направо се пълнеше под полето и аз имам пари, с които да разполагам, да си плащам сметките и да се храна и да съм жива, слава Богу, да не умра от глад. Защото моят съпруг се придържа, вярно носеше ми храна, ама ми упрекваше, че съм му явяла парите. И така Бог употреби други, които не са ми казвали такова нещо, а ми помогнаха. Бог ми помогна чрез тях. Слава на Бога! И благодаря на Бога за всичко, което върши, е вършил, върши и ще върши в моя живот. Сега искам да ви кажа и за сестра Иванка от Гърция. Той Жоро знае, ради се обади. Срещнали някакъв магиосник там и му говорили да се покае. Обаче сега нещо са закъсали някакви нападения.
нали, и тя се чувства много зле. Дали от това, дали от други, нали, случаи, казват ми няколкото случаи, има такива, които считате, че ви правят магии. Каквито и магии да ви правят, ако сте Божи чада, нищо не могат да ви направят, защото магиите са клетви. Те са клетви, то да умре или нещо да му се случи, или да се разболее и така нататък. Никаква клетва не може да ти стигне. Понеже вчера бяхме при една жена и тя магии ми правят, аз съм работила с роми и те сигурно ме кълнат. Каквото и да те кълнат, на празна клетва Бог не изпълнява. Ти виновна ли си пред тия хора? Те са ми били работници, аз съм им давала повече отколко заслужава. Е, накрая ме кълнат. Еми като те кълнат, клетвите ще отидат на главите. Клетвите ще отидат на главите. Ако са неблагодарни, защото те искат все повече и колко повече дават, те искаш още. Е, още, ама той има някакъв ред. Затова не се плашете от тия магиосници, каквото и да правят. Обаче застанете, ако имате някакво нападение, усещате такова нападение, в името на Исус, кръвта на Исус, в името на Исус, махай се и се връщай там, откъде си пратят. И тогава ще ги питаме тия магиосници, какво ще правят, когато им се върнат магиите върху главите. Не се плашете, правят, но на християните пише в Библията, не го мисля аз, защото Владо Николов пита, ама ти вярваш ли в магиосници и в магии? Аз не вярвам, но Библията казва, че има магиосници. И Бог ще избие магиите от ръцете им, от главите им и ще ги прати в огненото езеро. Там е края на магиосници. Обаче вие не се бойте, бе. Вие сте, във вас е Божия дух. Във вас е победителя, във вас е Христовия дух. Каквито и магии, клетви да ви кълнат, нищо не може да ви постигне. Ако са ми стигнали клетките, които мен са ми клели, то сега да ме нема. Не става, не се получава. Да не се разширяваме, да ги разказваме. Но ще се молим за тия хора, които имат атаки, които имат демонични атаки, Господ да се смили, Господ да покаже милост и аз пак повтарам хиляди пъти. Направете си едно есенно почистване на апартамент. В домовете ви има книги, които хулят Бога и тогава Господ не влиза в тия дом. Ама не, Бог е милостив. Аз ви казвам, че в дом, в който има богохулна литература, ще имате много проблеми. Там влиза Сатана и той протестира. Казал съм и това пример и те ми се обаждат и на мен ми го напомнят. Сатана отишъл при един много духовен човек и му казал: може ли на твоята килия да забие един пирон? Може, забие си един пирон. След това Сатана си сложил шапката там и седнал в килията. И монаха го гони: махай се от килията, бе! Махай се от тук! Няма да се махна. Защо? Ми паза си шапката. Тая шапка може да е една книга. Вътре с богохулни думи, подигравки с Исус, с Исус Христовата майка. И тя стои там във вашата библиотека. Ама ние трябва да знаем всичко. Нема нужда да знаем. Отивам в Бургас, там спах в дома на един пастир и сутринта ставам там, отивам в хола. Брежнев, този Сталин, Ленин, Брежнев, а кой беше това, дето преди Брежнев беше? Хрущов. Хрущов и той там. Абе, брате, какво правят тия тук на твоята тия антихристи, бе? А, ние трябва да знаем какво мислят, за да ги оборвам. Ма ти ще оборваш тех, тия се занимаваш тех. Ще ги оборвам. И какво да ги? И тоя човек си отиде, разболе се и умре. И после ми какво стана с мене? Еми, защо нема изцерени? Еми, нема изцерени, защото те са на почет. Дявол стои и вика: ти антихристи, ти тук ги държиш на почет. Какво искаш? Какво искаш? Очистете домовете си, моля ви се, очистете. Не искам
Знам, че некои казват, вие сте, кой каза, Бойка малката, вие сте мракобесници, искате да се горят всякакви книги. Не всякакви. Има книги, които не са загорени. Но книги, в които се хули моя Господ, трябва да излетат и да изпъркнат от домовете. Ако искате, Бог да ви благослови. Иначе ще викате и няма кой да ви чуе. Това е положение. Добре, има ли друг, който да прослави Бога? Там е на ръка. Да, искам да благодаря на моя Бог. Преди 10 дни се прибирах от морето с мъжа ми и беше много горещо. Рано тръгнахме и както пътувахме с 140 км по магистралата в десното платно, неусетно се озовахме в лявото платно, близо до мантинелата. Просто Бог ни запази от явна смърт. Явно той е задряно, защото беше много горещо. И в този момент се стрясна, когато вече задрах думата в... има едно пространство между мантинелата и магистралата, малко като чакъл. Да. И просто той овладя колата и просто бяхме на коса от смъртта. Благодарям. Ще го правя. Аз преди да тръгнаме, се помолим. Той през цялото време аз си носих Библията и се молих сутрин и вечер. Много добре. Беше неприятно и пустеш. Ето, молете се, може да се случи нещо, но оцелявате живи и здрави. Беше ми устивка, моите семейства. Затова сега ще се молим и за брат Панталей, за сестра Теменушки и Христо. Те в момента пътуват за морето да стигнат живи и здрави без происшествие. Друг, кажи сестра. Моля? Нужда. Да, кажи, айде, кажи нужда. Първо. Преди една седмица се срещнахме в медицинска академия в отбора там с един човек и той каза, че е доктор, казва се Митю от Петрич на 50 години и така от срок от тази една седмица сме се срещали 3 пъти. И той е човек, че пожела да се молиме за него да повярва. Амин. Ами да чете словото, словото идва от вярата, идва от слушане. Това, което трябва да му кажем, му го казахме и той попита, ако искаш ли да се молиме в църквата за тебе и той каза, да, молете се за мен. И когато разговаряхме с него, покрай него се запознахме с майката на Михо Михов, той е комуниста. Тя е починала. Тя е починала на Михо Михов майка. Ами, сигурно е с сестра на майка, не знам. Може да е сестра на майка. Тя може да му е леля му, аз я познавам леля. Тя така каза, може да се обърка жената и аз покрай. Нещо сте се объркали, защото майка. Тя вероятно говори за Михаил Миков. Той е председател на ВСС. На комунистите? Да. Аз мисля за генерал Миков. Генерала и аз. Не, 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 той е за комунистите. На Миков, Миков. Може да е майка му, може. Смертната майка се запознахме и така се поговорихме за Господ. Аз викам, ти трябва да се покажеш, тя каза, че е прокурорка и каза, че нямала никакви грехове. Правила много добри неща и аз ти викам, вижте, попълна се с грехове. Описали сме една Библия и викам, Библията е много легално. И викам, сега като нямаш огледало, ти мислиш, че си чисто. Обаче, като се погледнеш в огледалото, викам, може да видиш мърсотията по тебе. И викам, като вземете да четеш в Библията, ще видиш, викам, колко си чист и колко си права. И тая жена ми жела и за нея да се молиме. Имала внуче, което е било в болницата на 24 години. Казва се Любомир, това момче, което сигурно е пълно с бесове, защото каза, че са го връзвали за стола. Дали и аз от тази гледна точка разбирам как като се връзва за стола. Еми, обладано е това момче. Ама какво да прави ние си? Какво? Какво ще правим и това момче като е обладано от бесове? Ами аз казвам да се покаят. Еми да се покаят родителите, да се покаят бабата. Това не е на Михаил Миков, няма да бъде. Абе, не на него. Не на Михаил Миков. Не на Михаил Миков.
Ама ви сега, бе, сестро, ако отидеш сега в психиатрията там на Екзарх Йосиф, е пълно с такива деца. Е, какво да правиш? Ама няма да стане. Родителите трябва да повярват и да се покаят. То за това е допуснато. За да могат да се спасат те. Искам да кажа, че самата жена пожела да се молим за нея. Е, пожела, тя пожела, защото е назор. Ама покая ли се? Еми сега тя казва, че ще се кая. Е, да се покаят, да се върнат от лошите си пътища. Да се покаят. Ако тя вярва, ако тя каже вярвам. Тя каза, че ходи в православната църква, че си моля. Е, щом ходи, значи вярва. Добре. И третата нужда е за една наша сестра, която живее в Овча Купел, казва се Димитър. И тя има дъщеря и внучка в Гърция от 20 години, но от 8 години няма никаква вест от дъщеря и внучка. Да се молим. Е, добре, дай Боже, такива хора да се обадат, да се чуят. Брат Иване, имаш думата. Нека да бъде слава на Господа. Благодаря на моя Спасител, защото не можех да ходим. Набодох се на един пирон и левия ми крак се изду и не можех да мърда нито пръсти, нито можех да ходя. Брат Петър се моли за мен и аз имах силната вера, че моят Бог ще ме изцели и Той ме изцели. Аз не отидох на лекар, както ме принуждаваше жена ми, сина ми, снаха ми, дъщерята. Иди у Пирогов. Аз им казах, моят Пирогов е Исус от Назарет. Той е моят целител. Друг не ми трябва. И благодаря на Господа. Ето го сега, крака мърва. Няма да ме боли. И аз съм длъжен да раздам хвала на моя личен целител Исус Христос от Назарет. Аз му благодаря. Амин. Така, Стайко, кажи. Искам да благодаря на Бога, раната на левия ми крак най-сетне се затвори и сега се възстановява кожата на левия ми крак, за което съм много благодарен на Бога и един път пресичах, беше на зелено, обаче зеленото случи и един младеж прави ляв завой и ако не се бях обърнал, да вървя така, както вървя спокойно, може би ще ще ме удари, аз да обърнах, затичах се и се отървах от него. И много други случаи има, в които Бог ме е пазил, за което му благодаря и благодаря за тая рана, защото много време не можеш да се. От колко време имаш тая рана? Ми мисля, че 3 години. Две или 3 години, че не знам, какво съм трябва да проверя. Но и 2 години да е, това никак не е малко. Е, малко ли? Да. Добре. Благодаря на Бога от сърце. Благодариме на Бога, слава на Бога, сестра Роса. Искам да благодаря на Бога за сина ми. Той около месец някаква кашлица, той работи по морето, беше ванило. И сега е добре, не може да говори по телефона, сега вече е добре, оздравяване. Да благодаря на Бога и преди всичко Бог да го докосне, да повярва и той и баща му да повярва, защото му беше против някакво много пътища лекарства. Преди всичко да повярва тогава. И благодаря на Бога, тя е сега, не кашля, работи. Добре, слава на Бога, Господ, кажи. По-силно, да чуя хора. Искам да благодаря на живия Бог, Господ Исус Христос, на Бог Отец и на Бог Свети Дух. Чалън си ден, когато беше дъжда, нали седен, по обяд, нали, аз имах работа навънка и бях с чехи. И то такъв дъжд направо, като чехите ми погизнаха и нали там ми падат. И щях така лошо да падна, нали, със себе багажа, който беше. Обаче благодаря на Бога, че Бог ме запази по чуден начин и не паднах и се поврах по живо и по здраво. Слава на Бог. Искам само това да ви кажа, че наблюдавам по улиците как пешеходците станаха много смели и не ги интересува
оне с каква скорост лети, направо стъпат на пешеходните пътеки и те са задължени да ги спасат. Ама не си дава сметка дали оне може да спре, без да видят с каква скорост лети. И затова сега съобщават. В Ловеч жена прегазена на пешеходна пътека. В не знам къде прегазвено дете на пешеходна пътека. Оглеждайте се, па пак тогава стъпайте. А те са задължени. А те са задължени, ма може да не могат да спрат. Може да не могат да спре. Ели малко се отклони налево, е, ще те помете. Вчера ги гледах едни жени там с едно дете, колите летат и тя, айде, и те едва спреха пред мен. Еми, тя е неразумна постъпка. Те са длъжни да спрат. Не са длъжни. Ако им е зелен от светофара, той си кара, той засилил, за да може да мине на зелен. Внимавайте с тия пешеходни пътеки. Оглеждайте се. Първо наляво поглеждай, защото оттам иде. А след това и надясно. И тогава премини. Покойно. Да не бъдеме само надеяни. Те са длъжни. Те са длъжни, ама дали могат да спрат? Дали колите им не са развалени? Дали спирачките не са омаслени? Защото от днес знаеш, това е машина, може да натисне, спирачката ма нема да може да спре. И аз благодаря, че този ден се прибирах и на един светофар, свети ми зелено там, а те се смели и този светофар, до вчера беше на право и на дясно зелено. Сега се направи направо и наляво зелено. И оне моторист отгоре се засилили, ще се удари в мене да обрече. Аз набих спирачките, обаче той лети срещу мен с голема скорост. Покрай мен пропоча, дето се казва на една лабарина. Ще се плъсне в мене и какво става, оттам отивам в затвора. Виновен, невиновен, аз съм задължен да го спаса. Трябва да гледам. Дали е зелено светлина, дали е червена, некой такъв заблуден може да лети и аз се заблуждавам. И затова бъдете внимателни, не дейте разчитате, щом вие стъпите на това на пешеходна пътека, сте господарки и те са задължени да ви пазят. Те са задължени, но може да не могат да ви опазят. Защото вчера забелезах няколко такива случаи, ама много смели, смели майки, с деца върви напред и не я интересува. Той е задължен да спре. Добре, сега, други, кажи се. Ами, искам да благодаря на моя Господ за голямата милост. В събота дори се двумях дали да дойда на служба, защото имах стягане, болки, а в последствие бодежи в областта около кръста. Обаче, когато дойдох тук и когато се ръкувах, нали, и ставайки аз, ох, така неволно издадох това охкане, и се помолихте и благодаря на Бог, не веднага, нали, дори после в трамвай имах атаки, имах бодежи, обаче благодаря през седмицата, нали, вече отзвуча тази болка, премина, благодаря на Господа. И за друго искам да го прославя, че през седмицата получих някаква болка тук от лявата страна, така на главата, окото, надолу минава към шията, към лявото и след това се спуска към тук сърдечния мускул, областта на сърцето. Няколко дни имах тази болка, но благодаря на Бог, че пак болката изчезна. Махна се Бог. Слава на името му и благословено да бъде неговото име. Ами молете се, може. Кажи. Слава на Бог, за това, че Бог ми разкрива неговата воля в живота ми. Амин. Добре, друг да прослави Бог. Кажи сега. Също и аз искам да благодаря на Бога, миналата седмица не можа да ходя на църква, да дойда на църква. И Бог ме изцели. Добре, слава на Бога. Друг. Брат Христо, ти ги ръка. Благодаря на Бога, че стъпалата на краката съвсем малко му бъде кача. Още малко. Господ знам, че може всичко. Продължавам да издигам тези молитви тук. Миналия път се дадоха три видения, че някаква група пред Позитано дига сръб и чук, когато аз го дигам това. И така казвам, лошо е. Обаче аз като размисли сега мисля друго. Сега тук са молитви за българския народ. И каза така, без да се покая няма това нещо. Обаче това не значи, че не трябва да престане да се молим. Нали?
за покаяние. Ние се молим да го доведе до покаяние. А Бог води народа до покаяние с шамари. С бедствия, с наказание, така става. С наказание, така пише. Ама нема ние, че кажем, Боже, благослови българския народ и той ще каже, абе, кръци, разбойници, ама ще ги благослови. Сутринта говореха по телевизията, доколко чух, някакъв бизнесмен, 650 души ги извикал локално и им е дал големи суми пари, които да ги разработат. Над 200 комсомолци. Комсомолци, да. И той казва, аз съм един от тях. И половината се панахме и започнахме да работим. Другите прибраха парите и викат, никой нищо не ни е дал. Никой нищо не ни е дал. И ние се молиме, благослови ги тия кръци и разбойници, Господи. Благослови ги. Еми, как да стане? Как да стане? Понеже говорят, не е верно, даже от народно събрание застава там и никой никакви пари не е взимал. Ай го той е казал, че 150 души са ги извикали комсомолци и са им дали милиони, за да ги разработят. И те са ги разработили, едни са ги разработили, започнали са бизнес, другите са купили яхти, купили си коли и са духнали на самата и кажа, никой нищо не ни е дал. И как не ми е дал? Може ли да кажа нещо? Чакай. Чакай, Христо говори. В Откровението на св. Йоанна Богослова пише, че едни книги се разтвориха. В тия книги е записано всичко. Там пише всичко, всяка стотинка, къде е отишла. Никой нищо не ми е дал. Ще видите дали не ми е дал. И аз си мисля така, че тук като се молиме, издигам това за молитва, оттатъка бесовете издигат сръп и чук, че не са съгласни. Това нещо обаче Господ е всемогъщ. Така го разбирам, брат Петър, ако бъркам, Господ да ми прости. И сега, не знам аз дали бъркаш, но ти трябва да се замислиш, защото ти може да не разбебаш сърп и чук, но може да си приел тая техна фалшива истина, братство, равенство и свобода. Това е лъжа. Това е лъжа. Нема равенство при Бог. Не може. Нема свобода. Пълна и идеална свобода няма. Абсолютно при Него има свобода. Има свобода при Бога. Само ако Бог ви освободи, ще бъдете свободни. И ако ти държиш на тая правда, техна, ти без да разбеваш байракът, ти го носиш в сърцето си. Затова трябва да се откажеш от тая. Ще огледам сърцето си, ще се молим. Прегледай сърцето си, виж. Не, защото това са бесове. Те са слепи. Разбира се, това са духове, които обладават хората и аз ви казвам, не ходете по тия митинги. Нямате работа. Християните нямаме работа там. Свети Йоан Богослов, не Йоан Богослов, а този Йоан Златоуст казва, не отивайте на големи сборища, там върлуват бесовете. Ще ви завлечат. Ще ви завлечат. Ето, мен ми завлекат. Минавам по край Народното събрание на 3 март 1993 година. И момента говори Желю Желев на... А народа вика, Желю Желев е ЧГ, агент на КГБ. Аз се измесих из народа и всички викат и аз почнах да викам. И през нощта сънувам, че е настанал страшния съд, аз заставам пред съда, отварят се едни големи книги и съдята чете. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал, Желю Желев е ЧГ, агент на КГБ. Разбрахте ли ми какво става? Той е дух, ще ви обсеби. Немате работата. И сега Панчо на ден скача тук и вика, ние да ходим, нали, някакви против тия гей парадите да се разправя. Не се разправяйте с те. Не се цапайте, ми се каза на мен. Не се цапайте с тях. Нямате работа там. Те точно това искат да направят впечатление, хората се занимават с тях и така нататък. Гледайте си Евангелието, гледайте си църквата, оставете ги те да се борят. Сега срещам, че преди години работих в едно предприятие и ни дадоха парите години наред. И тогава съм ходил заедно с групата там да протестирам с плакати пред Министерския съвет да ни платят. И това нищо не е доведено. Обаче сънувам сън, че вървя в някаква мрачна долина, влизам в някаква пещера, там каменни хора седат.
пак излизаме от друга пещера, друго събрание, пак каменни хора. Значи ние дигаме, но това са каменни хора, те не могат да разберат тази работа, затова съжалявам Господ да ни прости. Ако има нещо друго, ще се Добре. Казвам. Имаш думата, Панчо. Искам да ви кажа само нещо, че тото той е хазарт, нали? И казва, тото милионери най-различни, има съвсем случайни комбинати, милиони комбинати, нищо подобно. Тотото може да бъде манипулирано по всякакви начини. Последния пример. Кой спечели милионите от тотото? Зета на кмета на Симитли. А защо не го спечели някоя бедна пенсионерка или пенсионер? Питам. Не знам, той е късметлията, Панчо. И излезаха сведения за този човек, че е побойник и престъпник. И той ги взима тия милиони. И вика, ще ти направя ВЕИ. Аз ще ти направя ВЕИ. Дадаха го, аз го гледах по телевизия. Добре, кажи, Нева. Това е. Да се помолим за нашия дом. Нека да и да говори. Господи, да даде мир. Имаме силни нападения в къщи. Добре. За домовете на всички християни. Много хора се оплакват от размирие. Не могат да се търпат майка и дъщеря. Да не ми се сърдат, защото имат при мен и казва, майка ми не може да ме понася. Дъщеря ми не може да ме понася. Мъжа ми не може да ме. Не може да се понася. За какво се получава? Идва времето, когато мира ще бъде вдигнат от земята. А защо се вдига мира? Защото княза на мира в този дом го няма. Няма го княза на мира. В този дом чете ли се заедно Словото Божие? Молите ли се заедно? Ами не можем да се молим заедно. Тя се моли в нейната стая, аз моята стая, двамата не... Защо не можете, бе, майка и дъщеря? Защо не можете, бе, мъж и жена да се молите заедно? Защо не можете? Единият ще се моли, после другия. Какво страшно има? Някой ви разделя по домовете. Защо и вие сега ви питам? Молите ли си заедно двама? Молим се. Молите се. Да. Ей, слава Бог. Щом се молите заедно. Няма мир. Добре. Няма мир. Ама става въпрос само за вашето себе. Ели въобще? За нашето. Само двама. Добре. Ами какво да кажем и за такива семейства? Трябва да се изпълнява Словото Божие. Това, което сега четах. Ако Словото му пребъдва във вас, то е във вас, той ще бъде в дома ви. И какво трябва да правим? Мъжът да е готов да даде живота си за Нева, Нева да се покорява на всичко на плаве. И настава мир. Настава мир. И сега там ще се обади, там е, къде ги такива мъже? Дето са готови да дадат живота си за жените си и за децата. Такива ще станат мъжете, ако вие жените им се покорявате. Ако им се покорявате, те ще бъдат готови да дадат живота си за вас. И тогава ще има мир. Но също ви моля, ако имате в къщата си някаква окултна литература, пламене, извинявай, не смея да говоря имена и това, но ти си ми говорил, че си годил там на някакъв на високо правителствено ниво гледач. Ходи ли? Еми, някакво топче там, някаква сфера, къде е? Ако ти го вярваш на това високо правителствено ниво, той е гадател, вярваш ли? Не. Не, не му вярвам. Защото ако допуснете тия неща, домовете ми ще влезат такива размирници, или както на времето покойния Петър Боргов, квартиранти, вика и после не мога да ги изгоним. Други нужди. Кажи си, Трас. Имам напоследък проблем с тези оператори, от, те бяха към Глобо, по-настоящем са Теленор. Последните 2-3 фактури вече, аз се стараем, в зависимост от тарифния план, нали, тези, които са ми безплатни минути, да говоря. Да. Съответно към този, нали, оператор. Към другите оператори максимално, най-кратко, и имам 3 номера, с които съм говорила последния месец. Сметката ми днес ми казаха 23 нещо, което аз съм на 5,90. Да. Което не е за 3. Е, може да има грешка. Максимално, предишния месец също.
И аз вече искам разпечатка, те ми казват за една разпечатка 2 лева трябва да дам. Еми дай 2 лева, ама нема да дадеш 25. Ами си записвам вече от 18 число август. Всеки раз с домашен, с мобилен всичко записвам. Но Бог да ги спи. Ами ви сега, има нещо да ти кажа. Панталей беше във Франция. Аз му изключих телефона и го сложих в един шкаф и го заключих. И дойде 150 лева сметка, дали, че некой е говорил от неговия телефон. А викам, никой не е влизал, апартамента му е заключен, телефона е изключен. Ами, не ме интересува, ще платите и тогава ще ви направим разпечатка. Такава практика. А как ще плащаме 150 лева? По това време. И накрая правят ми там разпечатка, обаче всички настъркнали срещу мен. Техници, тия бе, какво искаш си платиш бе, какво искаш си платиш? Знаете ли какво е станало? Оказва се, че са говорили с телевизията там на 900, не знам кои си, какви си, на некими игри. Играят некви лотари. Е, кой играл тия лотари? И тогава, по това време, Стефан Софиянски беше кмет на София. И той ги, нали, по негово нареждане правят да направят проверка по тия телефонните центра. И Надежда ги хващат как си играят на игрите от телефоните на хората. И уволни всички, всички в Надежда от телефонната централа ги изфърливат. Нали? Ева Лана Стефан Софиянски за този случай. Какво правят? Взимат твоя номер, изключвате. Сега аз имах там една сестра, която работеше в телефонната централа по време на комунизма. И тя ми казва, брат Петре, обаждат ми се от МВР и казват, включи ни Петър Велев. И аз викате включвам, какво да правя? Задължена съм. Това е МВР. Включи ни телефона на Петър Велев. И той, тя ми включва телефон и те ми слушат какво говоря. Това е положение. Но сега, между другото, понеже стана дума, аз си изключих домашния телефон. Защото и без това не го употребявам. На месец 2-3 разговора, а пък иначе плащах 30 лева за това близо, а сега ще плащам 8 лева. 22 лева, на годината са 220, ще си плата тая за страховката на колата или нещо друго, ако съм жив и здрав. Няма нужда от толкова пари да пръскаме, а да знаете, нали, че ако ме търсите на домашния телефон, изключени вече, няма. Има GSM, на него ще ме търси. Добре. Ами сестро, дай 2 лева, сега рискувай 2 лева, за да разбереш. Не може, ти не си говорила, стой. 25 лева, 35 лева. Те си правят, явно нещо правят, лавери, но Господ да ги смъгне. А преди години, още към БТК, когато бях. Още ги ти Стига. Това е положението. Като ни крадат, какво да правим? Боже, благослови. Може да се сключи договор на фиксирана сума 5 лева на месец. Това е. Казвай. Бог да ми да промисли за изцеление на моите зъби, защото ходя по заболекари да клъдне, мога да изкарат един месец. Бог да ми срещи с подходящия зъб. Ама какво правят? Пломби ли ти правят? Ами и там предните ми зъби, и предните ми се чупиха и въобще ми... А, си чупи и протез. Да ми срещи, нали, първо, нали, хода, взимат ми много пари, нищо не става. Бог да ме срещне, нали, с подходяща, който да свърши работа, да мога да... Ами добре, ще се молиме, ама и ти, ама и ти внимавай, пази си зъбите. И аз пазя, внимавам. Ами пази си, и аз имам... Понекога хвана някой лещник, искам да го чупа с зъбите. Това не е едно време. Не съм ял лещницитска работа. И другата нужда, нали, за дъщеря ми, за подходяща работа, Бог да помисли. Подходяща работа, добре. Добре, други нужди, кажи се. За Йордан, за говора и за движение. Още един Йордан има в Пещера, да се молим и за него и за неговото движение. То е по-добре сравнително. Да се молим за Красимир на Димчо Братно. Решил е да се минава за Германия на работа.
Ако е Божията воля, да се уреди заминаването, ако не е Божията воля, да се изправи преграда. И там живеят хора, и там нали, има и християни, има всякакви. Нека бъде Божията воля за Краси и за Красимир. Така, ще се молим за сестра Иванка в Гърция. Много е зле, откакто се е свързала с това магиосник. Чувства ужасни болки, атаки. Ами вижте какво, ако знаете, че някой човек е окултиц или магиосник, казвате му и се отстранявате от него. Отстранявайте се. Кажи се, да сега се за сина. Квартира, бъде. Квартира? Да, Бог да нареди. Ами някой пише тук, изпратили... Аз бях поставила за сестра Сърмена, за квартира. Да, изпратили квартирант и Господи. Еми, чуйте си с нея да се разберете, сестра Драга. Изпратили квартирант. Довярвай, Цецка постави въпроса за квартиранти, тя има само една стая там срещу съдебната палата. Трудно. Ще си съгласи някой да живее в една стая, нали, без сервизни помещения. Но се е намерил там някакъв адвокат, какъв би е земал я. И тя на другия път, след като се помолихме, дойде тук и каза, намери се квартира. Дойде. Така да дойде и при вас, и при нея, па и до тебе да се намери квартира. Други нужди? Кажи, сестра. За работа за мен. За теб? Това работа, да. Защото работа при един доктор само два дена в седмицата. Само два. Искам още една работа или просто друга работа, която да... Да, добре. Добре. Добре, ще се моли. На сестра Таня за синовете, за мир, за Кристина, за мир в този дом. И за този апартамент, който подаваме на Леля ми. Братовчекни някакси Бог да го обърне, защото намерихме купувач, Бог намери купувач и още някои. И той не се съгласява и нищо не казва. Иска повече пари. Не знам какво иска. Не знам, честно казвам, не знам, Бог знае. И аз се сетих за бащеното наследство, Бог да помисли за дом, за бащеното ми наследство, Бог да помисли за... Амин! Да, защото вече... Ти не си го вземала това там? А? Не си ли го вземала там? Не, влезе във владение, обаче сега Бог да помисли да може да живееме, да, в смисъл да намери купувач. И стига ли да дом, където да дойде детето да живее, че няма проблем. Еми Господ да промисли полека. Добре. Кажи, сестра Цети. Понеже си бях на село 10 повече дни и там Бог ме срещна с много мои близки, на едни от тях дъщак, понеже казаха, че бяха от Бога, дадах и мирни договори, така страдах приеха. Да си и аз, понеже от дъщак, едната е болна от рак, ракка, а да прочет, мисля, че е болен от Паркинсон. И Божо е от инвалидна количка, който вярва в Бога. И ми е казал, отдавна си изповядал пред мен греховете, обаче майка му аз им предложих, защото той вярва и иска да покана или те, или някой друг, защото той е най-дъмо и тебя да си такава съдбата. А той иска да се моли, майка му и тебя ме такава съдбата. Нека да се помолим, защото той вярва това момче и изповядва греховете пред мене, без да го питам. Добре. Гош. Абе Господ знае името му точно как е. Милост за тия хора, други нужди, брат Патрико. За Георги, който беше тук ударен от тези. Да, дето го докарах. Да. Ударен от тока. Има малко подобрение, така и насърчение. И се надяват, примерно другия път пак да дойде. Аз ще гледам през седмицата да отида до тях. Така, добре. За това момче, което от Варна на хемодиализа, детето от Християн, също да се помолим. Там има някакъв проблем с родителите си. За Димитър Короджиев, жена му се обади и каза, че малко главата е по-добре, но се е върнал шума в глава. Шума е на етапи. Ту се увеличава, ту намалява. Ту се намалява. Да. Трябва да се молим по-сърно. Кажи.
Сега викам Бог на близко, за да се молиме за сина ми, за жичката, да не прави сетата. А, така ли си може да работи? Коя ръка е? Десна? Не, ще. Коя ръка? Добре. Как се казва синът? Румен. Румен. Добре. Господ да се докосне до ръката на Румен. Ами да се изправи вече много време. Румен Борчев, кой беше? Втора евангел? Той е втора 50. 50? Да. Снимаме с съветското знаме и там е настанала една крамола и... Къде се снима? Но си го е сложил на Фейсбук със съветското знаме, със сърт и чук, червеното знаме. Е, ко да правим сега? Това е негова воля. Не, просто го... Его, брат Христо го сънува. Кой имаше за сърт и чук? Румен Борчев в Фейсбук се е снимал със сърт и чук. И сега да се молим за него. Но той има свободна воля, той иска да кажа, аз съм комунист. Със сърп и чук се е снимал. Служил се, нали, на Фейсбук. Всеки е свободен, Господ, ако е такъв, фалшив, това ми се каза, това ви казвам. Няма да бъдат спряни катастрофите по шосетата. По шосетата загиват синове и дъщери на предатели и доносници. Това се случва. Няма да спрат, докато тия предатели и доносници не се покаят. Докато не се покаят. Това е положението. Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш кой на кого се кланя, на кого служи, пред кого стои. Твоето слово обаче ни е предупредило, че трябва и ни предупреждава сега, когато прочетахме, че който върши правда е праведен и който иска да угоди на Бога, трябва да постъпа така, както той е постъпал. И ти отговори на изкушенията на Сатана. На Господа своя Бог да се поклониш и само Нему да служиш. И затова ние те молим и за тия, които на тебе се кланят, а служат на Антихриста, да ги разкриваш по църквите. И да ги накараш сами да се разкрият. Да си покажат истинските физиономи, истинските лица. Моля те да опазиш всички твои деца, които имат проблеми и атаки от лукавия. Моля те за тия сестри, за Ваня, за Таня, за Иванка в Гърция, които се страхуват от магьосници, да разрушиш делата на магьосниците, защото е писано за теб, че като дойдеш ти, ще съсипеш делата на дявол. А тия дела на магьосниците са дело на дявол. Ние те молим и за тази сестра Ваня, изцери я, Господи, тя има туморно образование на аортата, не може нито да се оперира, нито химиотерапия, нито облъчване. На Тебе разчитаме и ние те молим и сега, докосни сестра Ваня до аортата и изгори това образование. В името на Исус те молиме, Душе Святи, с силата на изцелението в Исусовото име. Изгори това образование на аортата на сестра Ваня. Господи, помилвай Димитър Короджиев, ту се подобри, ту се влуши, ту се подобри. Ние те молим и за сега, само да се подобрява и да не се влушава. Ако има нещо и той да не е простил на некой човек, сили му дай да прости. Молим и те, Господи, за сестра Иванка в Гърция и за синовете, и благослови ги, помилвай ги, и тя изповядва, че по разни тела, части на телото и се получават остри болки и предполагат, че си правят водомаги, експерименти некои с нея. Ако има такова нещо, върни тия остри болки върху главите на магиосниците. Върни ги назад, Господи, освободи го от магиите. Слава да бъде на името ти и благодариме ти. Молим ти за всичките тия нужди, които аз прочетах, тия бележки. Молиме те
прати ангела си да ги занесе пред Божия престол и да бъдат представени като писмени молби на Божиите чада за проблемите и нуждите, които те имат в домовете си, които имат в децата си, в внуците си. Молиме те, Господи, за тия деца, които са вързани от дух на шизофрения. Разбърчи ги, освободи ги, цели ги, помилвай ги. Господи, смени се за Николай на сестра Марта, разбържи го, пусни го на свобода. Милост за сестра Цветанка, изцери коляното й. Изцери коляното й, Господи, ти имаш резервни стави и затова те молиме, възкреси ставата й, Господи, да може да ходи и да прослави името ти. Благослови го и Николай и върни го от пороците му, от цигарите и наркотиците. Господи, смили се за тия нужди, които сестра Розалия представи. Молиме те за Кристина, разбържи я, освободи я, Господи, от Той, който измъчва толкова време и дома име в състояние на война. Ние те молиме, дай мир в този дом и смъмри този дявол, който измъчва Розалия. Молиме те, Господи, за работа. Не сестра Богина, помилвай я, благослови я за втора работа, да си намери подходяща работа. Молиме те, Господи, за Румен, изцери ръката му, да може да се движи тази ръка. Милост за Йосиф, Господи, регенерира и молиме те, зрителния нерв да вижда нормално с лявото око. Регенерирай всички двигателни нерви на лявата ръка и на левия крак, да може да се раздвижи лявата ръка и левия крак. Господи, помилвай този израелтянин, Господи, който от Твоето племе, от племето на Твоята майка, Дева Мария. Молиме те, Господи, смили се за Йосиф и възкреси го, Господи, за да се прослави името ти в Израел. Освободи го от омразата, от бунта против сестра му, а на нея и дай мъдрост, Господи, да не му досажда, но да бъде внимателна към него. Моля те, доведи до покаяние съпругата му и чадата му, ако има деца. Благослови и майка му, която вика денем и нощем към тебе, за изцерение на Йосиф. Изцери го и помилвай го, Господи. Молиме те, Исусе, придружавай сега брат Панталей и семейството им до морето. Пази ги от път от транспортни происшествия, пази ги от настинки, от заболявания. Молиме те за сестра Йонка, развържи, освободи от насилието на този дявол, който е дух на отчаяние, който я тика към отчаяние и неверие. Придай вяра, Господи, придай вяра, Исусе, докосни се до нея. Молиме те, благослови всеки един от нас, който присъства на това място, и цели ни от всяка болест и от всяка немощ. И цели ни от всяка немощ. Господи, молиме те за Димитър и Атанас, развържи Димитър, освободи Атанас. Помилвай ги, развържи ги, Господи, и стори милост над тях. Сине Давидов, смили се за сестра Цветанка и за техния дом и за целия им род и за тия хора, с които тя е била на село и е приказвала и те желаят и искат да се молим за тях. Молим и те да ги помилваш и да ги благословиш. Сега те молим и, Господи, за сестра Добринка и за нейната сестра и за нейния дом и за нейната племеница, която е между нас, докосни я, развържи я, освободи я, да настане мир в душата й и здраве на костите и на тялото й. Благослови сестра Здравка и дай съвършено изцерение на костите и ставите. Изцери я съвършено и помилуй. Милост за Йордан, Господи. Изцери Йордан. Възстанови говора му. Възстанови краката му. Молим и те и за Йордан в пещера, който е на същото състояние. Развържи го, освободи го и да настане мир и в техния дом. Молим и те за брат Пламен и сестра Нева.
Молиме Те за техния дом, да настане мир и радост в този дом. Благослови ги, Господи! Пази ги, да не се отклонат нито наляво, нито надясно. Мир и радост дай в техния дом. Милост за брат Иван, сестра Мария и Тервел. Благодарим Ти, че си изцелил крака му. Господи, помилвай го, ето на Тебе уповаваше. И вярата му така подейства, че отука на крака е спаднал и той е между нас жив и здрав. Благодарим Ти и молим Ти сега, Господи, за Петя, която е пострадала нещо, нападната от някакъв нечестив дух в пътуването. Ние Те молим сега да я утешиш, да я освободиш, да я развържиш и освободиш от всякакъв болен, зъл и нечист дух. Смили се над нея, придай вяра, говори и на сън, говори и в нощно видение. Молим Те, Господи, докосни ги и помилвай ги, и майка, и нея, сестрата Минушка и Петя, благослови ги и помилвай ги. Господи, цели това дете, помилвай го, привлечи го към себе си, света го влече, Господи, помогни му да се отвърне от съблазните на този свят. Молим Те за Йонка, Господи, помогни да разбере, че в този свят има само мърсотия и кал и тиня. Да се отвърне от този свят и да се обърне с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили към Тебе и Ти си готов да я приемеш. Благослови сестра Мария и целият дом. Господи, ние ще продължим да се молим да покажеш милост за страната ни, за народа ни, за града ни. Защото в този град има повече от 7000, които не познават левицата от десницата и ние заради тех те молиме да опазиш този град. Молиме Те, Господи, да опазиш страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури, торнада и други бедствия. Молиме Те да опазиш Твоите чада, християните, които пътуват по пътищата, които пътуват по въздуха, по море, да се прибират живи и здрави по домовете си или место назначението, където пътуват. Придружавай ги, пази ги, Господи, всеки ден. Ето и вчера са станали 7 загинали. Мило за България, Господи! Смили се за България! Може би този сън, който ми дава, че България произвежда куршуми, горко на тия, които произвеждат куршуми, с които да се избиват човеци. Моля Те, нашите управници ги вразуми. Ето те се оправдават и казват, ние им пращаме оръжие, за да се бранят и да се пазят. Но дали да се бранят или да убиват? Господи, вразуми тия наши управници да спрат производството на оръжие, на куршуми, на картечници и на автомати, с които се избиват на хората. Господи, защото това носи проклетия върху цяла България. Спаси страната ни и помилвай страната ни. Молим Те, Господи, благослови подобни служения тази вечер и в утрешния ден. На това място и на всяко място, където ще се призове Твоето име, където ще се чете Твоето Слово. Отче Святи, изливай благодата си, силата си и духа си върху този народ. Както си ни обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Затова сега излей духа си върху нас. Излей Святия си дух и изпълни със силата си, Душе Святи. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи, слава Тебе. Помилвай ни, благослови ни, пази ни. Молим Те за Соня, Господи. Помогни да си намери подходяща работа и също да си намери другар в живота, подходящ другар, християнин, вярваш. Молим Те за всички уния, сестри и братя, които искат да създадат семейства, събери ги с вярващи, верни другари, да си бъдат верни и да вършат правда и истина и да живеят в правда и в мир. Господи, благослови и уния сестри и братя, които се отклоняват. Сега те молят за тия свекърви, които не искат снахите си и ти ме предупреждаваш, че тия свекърви ще събудат в ада.
И ние те молим тия сме кърми да се опомнят, да се свестят, защото не снахите имат, те ще се събудят в ада. И уния снахи, които мразят и не приемат сме кърмите, като майки, те са майки на мъжете им, а те с мъжете им са едно тяло и стават техни дъщери и майки. Господи, вразуми ги да спре тая вражда между снахи и сме кърми. Господи, помилвай и това пък да не бъде особено между християните и между новородените. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, молиме Те за вероучение, Господи. Молиме Те, издигни управници, които да разберат, че без Бога нищо не можем да сториме, колкото и да сме добри. А народа ни и децата на този народ без вероучение ще израснат престъпници, крадци, разбойници и грешници, които ще напълнат ада и ще бъдат пакли в ада. Там ще горат поради безумието и на родителите им, които не желаят да се учи вероучение. Поради безумието на управниците, които не желаят децата да се учат на вероучение и страх от Бога. И усъкътяват децата на България, и ослепяват духовно. Господи, молиме Те, ако има човеци, които ние да мразиме, разкрий ни истината, от сърце да им простим. Или сме ги мразили, сега им прощаваме и Те молиме и Ти да ни помогнеш. Да им простим от сърце, защото ни предупреждаваш, че не може да ходиме в светлината и да мразиме братята и сестрите. Господи, помилвай ни, смили се за нас, Исусе, Сине Давидов. Молим и Те, вразуми евангелските пастири и проповедници, които проповядват омраза и недоверие към православните християни. Изобличи православните свещеници и проповедници, които с омраза говорят за евангелските християни и ги наричат сектанти. Ние Те молим, Боже, вразуми ги такива учители, които сеят омраза и плевели в душите на слушателите и самите те нарушават Твоите заповеди. Господи, помогни ни да се опомним и ние. И ако сърцата ни има омраза, ненавист, подигравка, превъзнасяне на другите, които са католици или православни, или евангелски християни, очисти ни от тоя горчиви корени, които са посяти по църквите. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти, благословено да бъде името Ти, Господи, на силите не допускай и между двете Кореи да избухне война. Вразуми управниците на тия, те са братски, те са един народ, Господи, но тия политически лъжи ги настройват едни срещу други да се избиват. Не допускай война в Корея. Там има хиляди наши брати и сестри. Господи, да не пострадат от тая война. Защити ги, опази ги, Господи. Молиме Те за мир в Израел. Молиме Те за мир в Йерусалим. За мир в Яфо. Молиме Те за мир в София и мир в България. Молиме Те за мир в Украина и Русия. Продължават, Господи, битките там и войната продължава и загиват хора. Вразуми управниците на Русия и Украина да се помирят, да седнат на масата и да не загиват и да не падат мъртвци и руснаци и украинци, защото това не е Твоята воля. Господи, вразуми ги да се опомнят и да се свестят. Слава да бъде името Ти. Благослови ни и помилвай ни. Исусе, Сине Давидов, молим Те сега, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Докосни ни с Твоята проводена ръка и помилвай ни. И нека от Твоите рани да изтече сила за изцерение. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името Ти. Молим Те, Душе Святи, със силата на изцерението в Исусовото име. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Премахвай шум в ушите. Изцерявай кости. Изцерявай стави.
Здрава и бели дробове! Здрава и черни дробове! Здрава и панкраси! Здрава и жлъчки! Здрава и стомаси! Премахвай гастрити, колити! Здрава и диабети! Алилуя! Здрава и Господи генитали! Здрава и кожни заболявания! Господи, исцелявай и развързвай насилваните от дявола, освобождавай ги, Господи, от различни пороци и от различни демонични нападения. Писано е за Тебе, че Ти ще пуснеш затворниците на свобода. Ето много младежи в България и възрастни хора, вързани са от различни демони и бесове, между тях и сестра Иванка в Гърция. Развърши ги, освободи ги, постиги на свобода. Господи, помилвай ги. Молим Ти за Искра, изцери я, Господи, изцери духа, душата и тялото и дай съвършено здраве. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаем, свята Тройце, един Бог в три лица. Молим Ти за ония, които са без квартира, помогни им да си намерят квартира. Молим Ти за ония, които са гладни, нямат средства за препитание, промисли да си намерят работа или да намерят социални помощи. Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за тия, които са без домове, тия, които спят под мостовете, сега в дъждовните, ни идва и зима. Благодарим Ти за това решение на общината да се използват някои сгради, училища, които вече са изпразнени от такива човеци, да пренощуват през нощта, но Те молим и за по-добри социални осигуровки на такива бездомници, да не се скитат по улиците, но да има къде да преспят и къде да живеят. Милост за нашия народ, милост за България, милост, Господи, не че заслужаваме, но поради Твоята милост, молим Те да покажеш милост към нас. Молим Те за всички нужди, които беха представени на това място, устно или писменно. Разреши тия проблеми, освободи тия деца, атакувани и натоварени. Господи, моля Те за всички внуци и правнуци на покойната вече не джибей, снакатай, благослови ги, помилвай ги, развърши ги от хазарта, развърши ги от различни пороци и благослови труда им, Господи. Пази ги от всякакви болести и страдания, слава да бъде на името Ти. Молим Те за Силвия, развържи я, освободи я, помилвай я, благослови майки, благослови целия дом. Слава Тебе, благодарим Ти, Господи на силите, слава Тебе! Молим Те, Господи, за пръснатите по целия свят наши сънародници. Моля Те за нашите брати и сестри, граждани на България в Кипър, българи, роми и турци, благослови ги, помилвай ги, пази ги от всякакво зло. Благослови братите и сестрите, наши сънародници във Франция, в Италия, в Германия, в Англия, Хавина и нейния дом. Иво в Бирмингам, благослови го, Господи, и него и целия му дом и род. Молим Те за брат Никола и Роси в Чехия и целия дом и род. Благослови ги, употребявай ги на Божията нива, Господи, с сила и помазание. Молим Те за братята в Германия, помилвай ги, благослови ги, пази ги и ръководи ги. Господи, слава Тебе! Милост за тия, които са в ЮАР, за Румяна, Мишо, Тодор, за Краси и петте му деца и съпругата му, за Петко, Господи, благослови ги, брат Петко, там, където са в Йоханесбург. Бъди с тях, употребявай ги с тях, бъди, защото вярвам, че те работят там на Божията нива като мисионери. Моля Те за Искра, която е в Китай, бъди с нея. Молим Те за Николай в Сингапур. Молим Те за всички други наши сънародници, които са по целия свят. Молим Те да ги пазиш от всяко зло,
и да им помагаш, защото са странници в чужди страни. Слава да бъде името ти! Благодарим ти, Господи, благослови нашите управници, благослови президента и утеши го, той загуби сина си. Господи, молим ти за това, четирима президенти или министри, управници на България загубиха децата си. Ако това е някаква проклетия или магия или магиосничество и зло срещу българския народ, разруши това зло, Господи. Молим те, благослови ги, защото те като пострадват, това е берег, че ти наказваш и изискваш и от най-големи и от най-малкия. Затова те молим, Боже, да благословиш управниците ни, кмета на София, да благословиш министър-председателя, министрите. Господи, помогни им да се помират. Това, което е станало в Испания, да стане в България. Социалисти, комунисти, демократи да седнат и да мислят какво добро да сторят за този народ. А оние, които са грабили, разкривай делата им, изобличавай ги и прави така, че да върнат заграбеното. Господи, аз знам, че те няма доброволно да се съгласат да върнат заграбеното, но ако ти се намесиш, можеш да ги накараш да го върнат, защото сме свидетели как едно куфарче с пари, който сина на сестра Янка забрави в кошарите, сутринта беше донесено пред вратата на техния апартамент. Ти си мощен да сложиш страх в душите на крадците, разбойниците и грабителите и те да престанат да грабят. Освободи България от тия грабители. Слава да бъде името ти. Молим те за седемте области в живота на брат Христо. Ето той се моли за тия области да разрешиш проблемите му. Разреши проблемите му и да настане мир в душата. Господи, помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим и да казвам. Отче наш, който си на небесата, да се свято името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се влезе от небесата и се благодати Духа Сия и Дева Мария и Сам човек и берат смърт за нас при Понтия Пилата и страдаше и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви
и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господе, животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и благославиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме те с милици за Вили Стоянова, която е в голяма немощ. Тя претърпя тежка операция. Сега те молиме, укрепи я и ти немощни души в името на Исус. Напусти нашата сестра Виолета Стоянова и отиви там, където Бог ти определил място. Заменяме те с дух на сила, любов и себевладение. Благодарим и ти. Амин. После за вас вече ще се помолиме и след това празим. Очень свято и правильно. Благодарим Ти, Сина Господ, Духа Татко, престол на благотута. Ти казваш на престол на многообразната Божия Духа. И да не се едно от Твоя Възмешно, който премахнал преградата, разкъсва завесата и се засави пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим очевани. Заради Господ Исус да благослови всичко. Тези дрехи представляват техните тела. Да, Господ. Те са обредени. Ние не знаем вече, но пред Тебе да си шуфи. Ние не знаем от Твоето Слово. Си няма праведен човек на земята, който да живял и да е съгрешал. Ние не знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе на Голгофския кръст не само греховете ни, но нашите болести и нашите немощи. И кажеш Слово, неговите рани, ние се изцелихме. Звате се молим сила Отче Благ, със Святи Дух да беше със сърцата на тези и възгръща с вяра, и те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. Затова духовно хора и болест, като причиняваше се ни страна. Заповядаме ви, ако ви дама Бог, Исус Христос, напускате това. Амин. Напускате думовете. Амин. Напускате духовете. Амин. Напускате техните думове. Амин. И отивте там, където Бог е предвидил място за вас. Не се връщате ни. Не обрежете никаква друга душа. Но в името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено време. За слава на Господа. Амин. После ще Господи, молиме те за това,
помисли, това е твоя дъщеря, тя вярва в тебе. Тя усежда някаква атака на противника, който и пречи да работи за някакво главозамагане, някаква атака, тя я чувства. Ние те молим, Господи, ако тя е извършила някакъв окултен грех, незнанието си е забравила и не го е изповядала, ние те молим, Господи, да й простиш, защото си казал, че не държиш бележка за времето на незнанието. Ако върху нея има някаква наследствена обремененост от родители и прародители, молим се, покри тази наследствена обремененост с Твоята кръв. Господи, ако срещу нея са изговорени клетви, или заклинания, или магиотничества, или други чародейства, сатанисти, разруши ги, Господи, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ние те молим да разрушиш делата на дявола в живота на това момиче. Господи, моля те, каквото ти е съгрешило от малко детенце до днес, покрий своята кръв. Моля те, развържи я, освободи от всеки болестен зъл и нечисто. Всички болести и нечисти духове. В името на Господ Исус Христос ви заповядваме. Първо тялото, напуснете душата, напуснете духа. Не се докосвайте повече до нея. Душе святи, душе на истината, животворящи душе, оживотвори всяка клетка в ума, в мозъка, в нервите. Регенерирай, възстанови всички органи и системи да работят нормално, за да може да се труди и да се изкарва прехраната в честен труд. Господи, помилвай нея и майка, и те са Твои чада, Господи, благослови ги, помилвай ги, моля те, пази ги от лукавия, пази ги от грях, от неправда и беззаконие. Моля те, Господи, смири се за това, тая душичка и пази я и помагай да израсте във вярата, да се утвърди във вярата, като уповава на Тебе. Молим и Те, смили се за нея. Амин. Имаше една глава на голяма перка от двигателна амфибия. Те са отзад, имат едни перки, за да се видят до водата и се завъртат перки. В името на Отца, Сина и Святия Духа ми, Исус Христос, Христе, можат ми да бъдат и да помагаме с Господа. Амин. Можем се пасти всеки. Амин. Живи, брат Христове. Една глава на акула така се появиш. Когато да почна да гониш духовете, да ги въяхта. Как? Спасибо за тях. Дома молите ли се? Да. Ти сега при майката ли си при баба? Не, ми не, аз тук съм сама. При майката? Да. Ама двете се може. Така. Да, в момента не е, тук сме се умели, защото ще ги отивна. Нищо да, като сте заедно. Аз сме заедно, да. Молите, като сте заедно. Тук от тая Библия означава, че трябва да има домашна църква. Домата си може. Но пази се от греха, защото акулата, това е сатана, който чака. За тебе ти си младо момиче, ще ти предложат разни развлечения и ще те готне акула. И после ще чуеш какво да правиш. Пази се от греха. Не на греха. Това не и това не. И Господ да промисли за тебе. Кажи. Когато казваше болесни и нечисти духове да се махнат от нея, като дискове или бумеранги и такива излитат нагоре. Нагоре. А, ви сега, има ли някой човек, който много да те е оскърбил и да не си му простила? Има, да. А, има. Приятелки. Приятелка? Да. И трябва да и простиш. Какво те оскърби? Нещо те нарече, ли ти няма приятел? Да. Зараз него се скарали. И заради него. Много приятелки са се скарали за некои мъж, който ги е разиграл. Ама това, старото приятелство, ето вика народа, раздава и хваща, затова ще търсиш начин да се победиш. Обади! Обади! Сега съм преди два дена, тук имаш един брат ми се разсърди. Един-два месеца, голема никакъв, сърдит ми, съм го видел, аз ми се обадих. Видих ми се и той ми се извини.
и вече се пак се приема. Обади и си кажи, съжалявам, понеже съм те оскърбила, защото това пречи. Така казва Исус. И прощавайте, защото ако вие от сърце обаче не простите на човеце, нито вашия небесен отец ще прости вашите прегрешения. Разбира се. Така че трудно е, но може да и направи го. Кажи, съжалявам. Нали, ти може да си потърпеш, но като кажеш, съжалявам, нещата се оправят. Всеки ден четене на Моето Слово. Всеки ден. Не много. И колко. Но всеки ден и размещавай върху това, което прочитам. Ето молитва. Всеки ден. Но това е всеки ден. Събираме се с вярващи. И свидетелство за Исуса. Няма. И смятам, че като свидетелство да говорим много. Много кратко е свидетелство. Като те питат, кой вярваш? Вярвам, че Исус Христос е Божий Син, умрял на Голгофа за моите и за твои. Обаче основната работа на смъртта е да научава всеки ден. Защо? Защото Словото трябва да бъде в нас. Апостол Иоанн казва, родението от Бога не съгрешава, защо пази себе си и Неговото Слово превладне. Пазим себе си, като четем постоянно Словото и се молим. И тогава това е Слово в нас, имаме се задава. Трябва да пазим себе си. Запомня, всеки ден. Присъствието при християни може нищо да не прави. Но само като си в общение с християни, общението ни представи чувства ни очите. Защото ако ти си в общение на антихристи, там непременно ще се натовариш и ще те ограбят. Ще те ограбят. Търси общение с християни. Аби, има ли около вас църква? Има. Има. Сега, хочнеш да четеш първото послание, първото послание на апостол Яков. И там ще видиш какво може да прави родението от Бога и какво не прави. Това е същността на цялото послание. Какво е родението от Бога, какво прави и какво не прави родението. Не трябва да прави. За да знаеш какво трябва да правиш. И не бойся. Ама, учи се да се съпротивляваш. Ако усетиш някакво нападение, веднага моят та душа принадлежи на Исус, не те искам. Моят дух, душа и тело са Христови, нямам работа с тях. Отпротивете му и той ще бега от вас. Още да учиш Исус неща. Два стиха, не цели, те са част. Първият стих е от първото послание на апостол Иоанн, първа глава, седми стих. Кръвта на Сина му Исус Христос ни очиства от всеки грех. Взимаш го за себе си. Това е общо, апостол казва, очистване. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грех. Ако дойде нападение, това ще дойде и за всички. Ма ти си толкова съгрешен, а Господ с тебе ще се занимава. Вярно е, признаваме. Но аз съм изповедал греховете си, а кръвта на Сина му Исус Христос ми очиства от всеки грех. Така че няма да се залява. И второто е от първото послание на апостол Петър, втора глава, част от 24 стих. В неговите рани ние сме изцелени. Взимаш го за себе си. В неговите рани аз съм изцелен. Като той е атака отвън, защото Сатана говори. Ти си това правила, това си правила, вярно е. Обаче аз съм го изповедал, кръвта на Исус Христос ми е очистил от всеки грех. А в неговите рани съм изцелен. Затова напуска умът. Нямаш място. Нашето тяло е храм на Святия. И затова трябва да го пазим от греха.
Святия Апостол и съветът, който дава Христос, след като помогне на човека, не се съгрешавай. Това са, не се съгрешавай. Той ни дава сила да не се съгрешава. Ако минават някакви мисли, които ти не одобряваш, казваш, това не съм аз. Махай се своите мисли, Сатана, това не съм аз. Не одобряваш тия мисли, за да може да се противиш. Добре, ще се молим за тази сестра, казвай проблемите. Тук от кръст славите на долу не болят и някой път така ми дойде по-леното. Некак не мога да стоим, некак как да го кажа, не знам. И тук нещо по-трудно, така опрема някоя не боли. Вярвам, е... вярвам, че ти не е не боли. Ти е обрял на кръста. Да. За твоите гриби. За твоите, да, не само за моите, за моите. Защото ако това вярваш, тогава получаваш изцеление. За твоите грехове Исус си бил мъчен. А ти като го изповядаш и казваш, че вярваш, че Исус си си Божи, нали, самата тая вяра, иначе си кръстен, нали, а вода си кръстен, имаш. Добре, защото нека има съвито представане. Е, на село ни... Ти да питам, ама добре, как ти казваш? Добринка. Добринка. Е, добринка, да си добра. И добро да видите. Господи, нека се молим. Молим ви се за твоята рабиня Добринка. Помилвай я. Много Добринка ти е съгрешила от малко момичеце до днес. Прости грехове. Очисти от всяка неправда. Господи, ако върху не има наследствена обремененост от отци и правоци, нашите бащи, деди, баби са ходили по фронтовете и ако има кръвнина, покрий всичко с твоята кръв, Господи. Моля те да унищожиш всяко проклятие в живота на Добринка и да се явят Божиите дела в живота на Добринка. Ако срещу Добринка са изговорени клетки, заклинания, магиосните сме и други сатанински дела. Разруши ги, Господи! Моля ти, цели колената й, цели ставите и цели, Господи, главата й. И това светова теж да се махне от нея в вивито лицо, с което го причинява този демон да напусне тялото. Сирия, Господи на силите, Отче святи и праведни, погледи на Добринка, през жертвата на Твоя Син. Погледи на Добринка през кръвта на Господ Исус Христос и освободи я от всяка клетва проклятие и всяко зло. Моли ми Ти и цели я съвършено и дай съвършено здраве и съвършен мир в душата. Цели краката, цели колената, премахни болките под лявата гърда. Изцели я, Господи, и помилвай. Мир дай в душата и здраве на Господи. Слава да бъде лимитно ти, който те е оставане. Амин. Следете, защото има видения. Имаше. Казвайте сега. Видения. Ваня. Ваня ли беше? Нещо на ордата там нещо. Ваня има турно образование на ордата, да. Една такава къщичка, като на кокоши крак, с един петел отгоре. Горе? Ама къщичка, като та на Баба Яга, дето я рисуват, на кокоши крак. И отгоре един петел. Това е в детските приказки. Тя призна, че като
Момиче е гледал на кафе, на карти, на други работи, ама вече се е отрекла и се е отказа. Обаче имайте предвид, че дявол не се е отказа. Когато сте го правили, като младеж, са участвали спиритични сеанси, или сте гледали на кафе, на кафе, аз си казах, викам, трябва ето с мобилния договор да се отречеш от тия дела, да разбереш, че това е служение на дявол. Ама аз на сега и гледам, ама нема на сега. Вика, гледах и на сега, но постепенно вика, като видях човека, като че ли ми си даваше и какъв е човек и хора, то ти се дава. Ето баба Яга, нали, с крака и така нататък ще й кажа, тя се обади. Милата бизнесменка е била, много работа е работила и си призна, вика, ма правила си да лавери в този бизнес. Е, не може би, да, за да оцелееш, не може. Трябва да криеш данъци, трябва да криеш други работи и така. Изповяда някои неща, молихме се за нея, имаше помазани, но не се осъзнават тия окултни грехове. И оттам идват нападения, оттам идват проблеми. Еми да, аз така пърнах картите, ами аз така обръщах. Ами обръщаш ли, това е служение на дявола. Гледане на кафе, на карти, спиритични сеанси, всичко това е служение на дявола. Колко пъти го говорим, това е бесовската чаша, не пийте от нея. Господа се смили на те и тя да го осъзнае и да го да се покая истина. По-натам. За Йосиф едно копие виждам, брат Петре. Копие. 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 Осветено копието на на тъмен фон, сумрак. И покрай копието има ли оранжеви карамфили? Един-два оранжеви карамфила. Това виждам, това казва. Карамфил оранжев по край копието. Оранжев цвят, какво? Ами той слуша, с който се чухме, много внимателно, отричаше се. Обаче, когато се изтрамо, така го прегърнал, да той махай се, така със злоба също си. Не може. Трябва да ако да живеем с най-близките си, как ще обичаме врагове. Така, добре, друго. Ти каза, че си имал откровение, че куршуми се пращат, той не е куршуми, патрони се пращат на убийцата. На убийцата. Ми то беше съобщено, че военни лаборатории са изследвали гилзите и са доказали, че се произвеждат повече от 50% от България са тези гилзи. Е, понеже не бяхте всички, нали аз имах един сън преди две вечери, нали повтарах го, човия, които сте чули, извинявайте, че отивам в една леярна и там в една леярна един човек в една бота лее златото и чиства шлака. И чиства шлака. Обаче на тая бота има друга, те са като саксията, така, нали? И там се нагрява това нещо и се изхвърля слага. Обаче песени, когато на тая бота има друга. И тогава чувам, този глас от дясната ми страна казва, горко на оня лея, който лее куршуми, с които да се нараняват и избиват хората. И видях как същия леяр, който се занимава с чистене на златото, след това произвеждаше такива топчета, нали, такива са били куршумите на време в барабаниите. И кой произвежда тия куршуми? Българите произвеждаме куршумите и ги даваме там пачките, но ние да се трепат и после нашите хора загиват по шосето. 1000 души на година. Так, кажи за тия. И последно, за Корея, като се молеше. Да? Чух глас. И там България изпращала оръжие.
И в Корея България изпраща оръжие. Се изпращала. И ние какво може да направим? Ние се молим милост. Обаче Господ ще запази християни. Господ ще ни запази, малко или да ни запази. Ама България страда от тия печала. Така, за брат Христо, когато държеше папката в ръка, значи виждам една факла, направена от камък и пак ръка, която е държи от камък, част от ръката е така държи. Това е едно от някакъв паметник, парче от някакъв паметник. Факла. Така, за служителите на Сатана. Виждаме един червен балон, който почва да се притиска и в един момент изчезна, сигурно се спука. Ами, в крайна сметка не само тето и самия Сатана ще бъде унищожен. Знаете, от откровението, че в крайна сметка Сатана ще бъде унищожен и всички негови служители. Да не се заблуждават тия, които служат на Сатаната, че нали, те ще победат и дявол ще победи Бога. Как ще стане? Как ще стане Сатана да победи всемогъщия Бог? Няма да стане. Така, за нуждите от бележките прочетени. Значи на велосипеда отпред има един голям венец. Е, виждам обърнато колело, венеца без верига и се върти на празен ход. Това за кое беше? За бележки. Ами повтаряме и същи работи. Ги въртиме. Не се покаяваме, не се променяме. Покаяни значи промяна. Нали в началото ми казах. Разкаяни значи признаваме, че сме грешни, обаче повтаряме ли греха, не сме се покаяли. Това не е покаяне. Ако днеска грешиш, утре повтаряш същия грех и си се покаяваш. Покаяваш се, когато спреш. Какво каза Исус на жената, хваната при любодеи? Не съгрешавай вече. Не съгрешавай вече. До тук спираш. Ако не спреш, не си се покаяваш. А при нас се получава един и същи работи. Въртиме, за един и същи работи се каяме. Дали дойде тук един, младеж вика, омръсна ми да си изпадам греховете. Срам е от свещеника, нали ходи там някакви свещеници изпадам. Срам е ми. Днес ще се изпадам, утре отново също. Спри, направи усилия. Викай за помощ, когато има опасност да стържи. Господи, опази ме! Той ще пристигне, ще ти помогне. Така, помощ. Така, за Николай, на Цецка. Виждам малко момче в светли дрехи с бяла гугла на главата. Най-добре, по-малко от него. Да бъде очистен. Това дете толкова. Така, за Йосиф. Виждам мъж на средна възраст с прошарена коса, в светло-сив костюм, с малки мустачки, само е тук под носа. Черни малки мустачки, това виждам. Той вчера ми беше бръстан и така, имаше мустаци и брада и въобще и точно така с леко прошарена коса. Еми дай Боже да се облече и да излезе и да почне да ходи, да се движи. За Петя. Един голям жълт валяк от тия, които правят магистралите, се движи напред-назад по току-що асфалтирано шосе. Бог прави път пред нея и тя трябва да тръгне по този път. Бог прави път пред нея. Разчиства нещата да може да се хвърли в ръцете. А ще му се сърпи. За хората, произвеждащи оръжие, чувам тия думи, дано да не са верни, ще има още експлозии. Какви е завод? Ами то България е напълнена с такива
Малко ли изплоди стана? За хора, които нямат квартира и търсят квартира. Виждам една малка едноетажна къща с триъгълен покрив с керамиди. Господ ще промисли, ако търси ли? Какво? Неговата правда. Всичко останало ще ни се прибава. Всичко останало ще ни се прибава. Така, за брат Христо. Значи виждам, има едни бандажи, които се слагат на всички опаковани стоки. Е, те са пластмасови такива и тия бандажи като се навият и се сложат и се варят на печката, след това стават еластични. Е, такава спирала виждам за него, която се разтяга. Брат Христо, не мога да ти обясня какво означава да, тази спирал. Съмнено, разтегаш по кубинище. Може и пружина да е, не по-скоро. А, може и пружина да е. Люя е ефекта, като пада и се сгърва. А, самата вяра да не е. Падаш надолу, издигаш. Падаш. А, точно така, не е това. Аз имам постоянна вяра, постоянна. Аз това съм на Господ да ми опази вяра. Амин. За дрехите. Значи, по памет цитирам едно слово от Стария Завет. Ако ме потърсите с цялото си сърце, с всичкия си ум и с всичката си сила, ще ме намерите, ще ме намерите и аз ще ви изцеря и успокоя. Дали точно така бяха, но такъв е смисъл. И за момичето, което се моли тук, аз ти казах, една перка от двигателя на амфибия. Амфибията е кола, която върви по водата. Имат отзад едни големи перки, с тях загребват водата и върват напред. За това момиче. Тя трябва да се поддържа. Това, което брат Димитър ти каза, общение с християните, домашна църква, търсете общение. Нека да е много трудно. Не могат майки и дъщеря да се молят заедно. Не могат да се търпат един и говори за Бога, другия не ми говори, не ми проповядвай. Лошо е това за християнските това. И майките и дъщерята са с претенции, че са много духовни, а двете не могат да се разберат. А това е работа на противника, раздели и владе. Майките си се разбирате, нали? Да, да, да. А, добре. Доста добре. Така искам да благодаря на Бога и да ви кажа, че винаги наистина се молете, като правите нещо и където и да ходите, каквото и да правите, защото постъпих, аз се молих, но постъпих немърливо и Бог ме, пак ме запази при два инцидента и му благодаря много. Бъдете винаги внимателни. Аз Димитър заповядам. Много се радвам, че сме заедно тази ден. Вече той преминава. Преди да започна, искам да направя две като бележки. Духовните работи ни се занимава с тези духовни въпроси. Са малко по-различни от материалните. Така че, когато предлагаме нещо пред Бога, ние трябва да сме изправни с Него. Трябва първо да изправим нашите отношения спрямо Бога. Дали ние сме във ред и след това да искаме нещо от Него. Ако искаме нещо от Него, пак ние не сме във ред, с отношенията си към Него и към другите люди,
няма да получим нищо. И само губиме времето на църквата. Аз виждам тук от много време, някои все предлагат все едно и също, все едно и също. И нека, като че ли църквата се моли, но няма никакъв резултат. Затова, ако искате да има резултат от молитвите ни, изправете живота си за Словото. И всички имате претенции, че сме вярващи. Ами изправете живота си за Словото. И тогава ще видите, че ще има резултат неща. Но ако ние мислим, че можем, понеже сме вярващи, може да правим всичко и фактически не получаваме нищо. И затова пазете се от другите човеци. Не бивайте сътрудници на невярващите. Защото именно това не препоръчва Словото. Вижте сега, има такой един интересен случай, описан в Божието Слово. Това е в четвърта книга на царете и втора книга на летовниците. Втората книга на летовниците е малко по-подробно, това е в 18 глава. Ахав е израелски цар. Но Словото указва, че е нечестив човек. Обаче те са сватова рода с Йосафат, който пък е цар на Юдея и той е пък благочестив човек. Обаче му отива на гости. Йосафат отива на Ахав на гости и Ахав го кани да бъде сътрудник с него, да участва заедно в битката да се освободи Рамот Галаад. И казва, идваш ли с мене? И той казва, но както си ти, така съм и аз. Както са моите войници, така и твоите. Отивам. Аз ще се спра само на решението, което Бог взима, когато той се връща. Защото много от нашите, ама ние, те са като нас, така. Той е Израел и той е Израел. Израелят е, това са братята Юдея и Израелия и другите и те общуват. И какво казва Бог на Йосафат, след като се връщат от битката? И там четем в втора книга на летовниците, 18 глава, началото. Понеже Йосафат отива и участва в битката и се връща. И като се връща от Юдевия цар, срещна го е гледачът Иуи, Ананиевия син. И му казва, на нечестиви ли помагаш и на тие, които мразят Господа ли обичаш? И аз съм като тебе. Му отивам да помагам на нечестиви. И какво казва? Потърсиш там. Ние се молим и за България, но като се молим за България, трябва да кажем на българите, че мир няма за нечестивите. Че ако не се покаят, няма да бъдат спасени, няма да бъдат избавени от никакви бедствия. Това е нещото, което трябва да каже църквата на нашия народ. Не може да сътрудничим на нечестивите. Те живеят в греха, ние ще се молим Господ да ги спаси и няма да стане. Така че не дайте да губите времето на църквата за неща, които няма да станат. Бог е ги одобрява. Не можем да обещаваме на хората, че Бог ще ги изцери, понеже ние ще се молим за тях и ние казваме, ама трябва да повериш и той се увлича. Вижте какво, болен човек винаги се лови, казва нашия народ, и за сламката. Като го питаш, вярваш ли той, че се моли на дали, той веднага казва, че вярва, но какво вярва, за да се молим за него. Но резултатът е обратен.
Може и брат Петър да си спомни тази случай. Ние се молихме за воденичаря. Алпинист беше болен в онкологията. Неговият брат пък беше кандидат за президент по време на първите избори в България. И дойде една медицинска сестра от онкологията, донесе един потник на него. И аз се питах за какво да се молим и тя каза за този воденичаров. Питах я вярва ли и тя каза малко окончиво така, че няма да им вярва. И се молихме, брат Петър, и аз помазах потника. И знаете ли какво стана? До другата събота го погребаха. Защо? Защото ние разбираме духовните неща. Той човек е грехът, той е грешник. Ние се молим, Господ придружава с силата на Святия Дух потник, защото той е помазан. И Святия Дух. И какво става като сила греха? Ми грехът ще бъде изгорен от Святия Дух и телото ще се увреди. Така че внимавайте какво обещавате на хората. И внимавайте какво им казвате. Той трябва да повярва. Бог се грижи за всички хора. За всички. Но отношението му е различно към вярващи и невярващи. Различно. Той го прави. И той казва, че е така. На людите се проповядат да повярват в Бога. Това е, което Христос каза. Вярвайте благовестието. Вярвайте в благовестието. Времето намножи, Царството Божие идва. Вярвайте в благовестието. Какво значи да вярваме в благовестието? Че Исус Христос е Божия Син и умрял за греховете на всеки един човек. Това, ако човекът не повярва, каквото и да му говорим, каквото и да се молим за него, нищо няма да стане. И си губете времето. Бог точно това прави. Отношението към вярващите е съвсем различно обаче. И затова апостол Яков каза, боли ли някой от вас? Не от света. Боли ли някой от вас? Нека да се моли. Да повикат църковните призвани. Но някой от вас точи. Някой от църкват. Някой от вярващ. Не от света. На света се говори да се покая. Нищо друго. Няма никакви обещания да може. Той трябва да се покая. Да повярва, че Исус Христос е Божия Син. Не повярва ли каквото и да правим и каквото и да се молим, нищо няма да стане. Затова не си губете и вашето време, а не заангажирайте и времето на църквата да се моли за нещо, което Бог отхвърля. Той казва, молитвата на нечестивите, знае ли каква е? Мерзост пред Господ. Моли се за нечестив, мерзост пред Господ и четете Божието Слово. Прийте да пречи точно това. Какво е нечестивият и какво е честивият? Онова, което жертва нечестивият в храма, каза мерзост Господ. Не го приема. И ако ти си нечестив, ти си грешен и се молиш в храма, ми това е мерзост пред Господ. Така го казва това. Така, извинявам се, ако съм нещо за някого, но това е словото. Аз съм длъжен да го кажа, защото сме срещали се с такива неща. А сега ще продължим нашите размишления. Ние сме втората глава, посланието на апостол Павел към Тит. Ще прочете първите 10 стиха. Но ти говори това, което е приляга на здравото учение, старците да бъдат самообладани, сериозни, разбрани, здрави във вярата, в любовта, в търпението. Също и старите жени да имат благочестие, благоговейно поведение, да не са клеветници, нито предадени много на винопийство, да получават
това, което е добро, за да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си, да са разбрани, целомъдри, да работят у домовете си, да са благи, подчинени на мъжете си, за да не се хули Божието учение. Така и момците увещавай да бъдат разбрани във всичко, показвай себе си пример на добри дела в поучението си, показвай искреност, сериозност, здраво и неукорно говорене, за да се застремят противниците, като няма какво лошо да кажат за нас. Увещавай слугите да са покорни на господарите си, да им угождават във всичко, да им се не противоречат, да не присвояват чуждо, а да показват винаги съвършена верност, за да украсяват във всичко учението на Бога, нашия Спасител. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което Си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче благи, Ти със Святия Дух, разкривай ни Словото Си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта Си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе слава и сърбото вещива. Ние Ти благодарим, Отче благи, за всичката Твоя благост, милост непрестанна в живота. И сега Ти се молим в името на Твоя възлюбен Син, Ти да заречиш греховете ни, да премахнеш престъпленията. Ние вярваме, че кръвта на Своят възлюбен Син е пролята за нашите грехове. И Ти се молим с тази кръв да измиеш сърцата ни, да изчистиш всичко това, което е грешно в нашия живот и така да ни изпълни с Духът Си, да всичко, което вършим, да бъде за прославен на Твоя Ти. Мърди се за болни, слабите, немощни, мърди се тези, които си искали, да ги помним в нашите молитва, че благи, често пъти ни ги забравяме, въпреки, че обещаваме да ги помним, но сега ни ги слагаме всички пред Твоя благодатен престол и Ти се молим да простреш Твоята пробота, Ти си за Господа Исусе, да се докосвиш до всеки един и от Твоята деса се деси, че сила на изцеление и там, където има извършен грех, да бъде покрит чрез кръвта, което и за Твоята благословена десица. Отче благи, мърди се да благословиш нашите домове. Мърди се тези, които още не са предали себе си пред Тебе, Господи. Действай с силата на Духа Си. Открий ми истината, че пътят на греха води в погибел. Но че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. Но ни Ти благодарим, че Ти спасяваш домовете ни, защото Ти действаш Духът Си и държиш всички пресеци. Оставяме всичко в Твоите ръце, Отче Бог. Молим за ми Господ Иисус Христос, комуто бъде слава в веки. Амин. Амин. И така. Апостол Павел, втората глава, първите 10 стиха. Апостол Павел продължава да дава съвети на Тите в Коринт, църквата, и той оставен там, за да довърши делото, да постави на всяка църква пресвитери, като дава указание как
какво да върши Тит, като най-напред му дава какво е обстановката в Крит, какви са людите, между които са повярвате и които трябва да бъде добре организирана църквата. Спомнете ли си каква е същността на критяните? И тук апостол дава какво е техното духовно състояние. Казва, че критяните са лъжци, лениви люди, които смислят само за своите стомаси. Но същевременно люди, които имат осквернена съвест. Апостол Павел на две места е говори за съвестта на човека. Един път говори на Тимотей. Първото послание, четвърта глава, там казва четвърти, втори стих, мисля, че беше и трети, че се селят лъжи учители, чиято съвест е прегоряла. А тук казва, че съвестта е осквернена. Каква е разликата? Какво е състужнищата? Когато съвестта е прегоряла, не може да прави разлика между добро и зло. За нея всичко е добро, защото задоволява себе си. И затова не се учудвате в нашата страна за люди, които не правят разлика. Но толкова работи направиха и вие не се извинете. Ни за кого да се извиням, то си вършил добро за него. Не може да прави разлика между добро и зло. А осверената съвест не прави разлика между свято и несвято. И тук попадаме всички ние. Малко трудно прави разлика, ама дали да го опа, дали да го направим това. Различаваш ли кое е свято и кое не свято? Апостол отказа, че съвестта е освернена. И умът, и всичко е осверено, когато съвестта е осверена. И сега апостол е в тази обстановка, ти трябва да организираш църквите. Тия църкви трябва да бъдат различни от това, което е в Коринт. И той дава какво да прави. Ти говори, което е право, което трябва да се говори. Да се говори истина, здраво и неоконно. Учение, несмесено, не да се съобразяваме с тези установки, които са около нас, защото църквата е попадала именно в това нещо. Има богословите го казват инкултуризация, да се вмъкне тези културни придобивки, които има населението, в което се проповядва, да могат да се похристиянчат. Но това е именно тази наша неотказа меческа услуга. Ние похристиянчихме много неща. Трябва да резна знание. Кой да е? Няма такъв свети. Но ни го казва. Свети Трифон няма нищо общо със виното. Той е лекар. Няма нищо. Ама ние го вземем и приписваме онова, което народът беше възприял чрез гръците за Бахус. Всичко онова, което беше за Бахус, го приписахме на Свети Трифон и си го признаваме. Сега как Свети Трифон? Именно това казва Господ. Ти говори, което е здравото учение. Не онова, което е около Мъпхи, което приема, а здравото учение, за да се приеме истината за Господ Исус Христос. И тогава семействата са
слава за църква. И апостол започва от възрастите. Сами, възрасти, какво да бъдате? Да бъдат самообладани, сериозни, разбрани. Те са, около които се изгражда дома, да бъдат самообладани, сериозни, защото около тях се върти всичко. Слугите, тук в Славото се говори много за слуги, защото много семейства са имали слуги, някои са били закупени, някои са били предадени, други са сами продали, някои са били купени, но това е. Слугите са били в домовете и те са живели в тези домове. Но главата на домът, домакинът, той се е грижил за всички тях. Така че грижата на целия дом е на този домовладиката или този, който е управлявал домът. И това тези старци, които са били в домовете, те трябва да бъдат сериозни, самообладани, да управляват домът, да отговарят за него. Възрастните жени да бъдат сериозни, единобици. Тук се сблъскваме, това е основната в началото, когато християнството се разпространява в езически свят, той тъне в пиянство. Няма разлика мъже, жени, всички са. Жените от това, че са били тормозени, да могат да се успокоят и да се освободят от тези това. Са били много участвали и те в винопийство. И тук апостолът мъжете да са сериозни, разбрани, да държат здравото учение, жените възрастите, да не са винопийци, да не са клеветници. Тук ние пропадаме. Винаги удумваме някои, защото ние смятваме, че сме по-добри от другите. И така апостол дава тази съвет. И задължението е да наставляват младите жени, да се грижат за децата. Децата в езическите свят са нещо, което е тежък, може и да се отърват от него. Много деца са били пренасени, много деца са били изхвърлени в домовете, защото са пречка. И сега имаме по същото положение. Децата растат само в улиците и в домовете, защото пречат на родителите. И така апостол казва, да учат младите жени да обичат мъжете си и децата си и да са покорни. Защо? Да не се дава повод да се хули църквата и Божието учение от нашето поведение. Защото апостолът говори в посланието към евреите, каза, защо поради вас се хули Божието. И изявяваме, че сме вярващи, дори претендираме за тега, дори казваме, че сме малко по-добри от другите. Обаче животът не отговаря на това, което изявяваме, че вярваме. И точно това, заради вас се хули Божието име, предупреждава евреите. А тук апостол казва, да не даваме повод. Никакъв повод да не даваме човеците да хулят Божието учение поради нас.
защото често казва, ама той вярваш ли към може и да върши така. Чували ли си това нещо? Светът знае много добре какво може да върши вярващи. И може да не знае, но той знае много добре какво може да върши вярващи. И какво не може да върши. Знае много добре. И затова винаги пръв се възмущава, ако види, че вярващи е направи нещо, което не отговаря на неговата вяра. И затова Апостол каза да не даваме повод, за да се хули Божието име, като няма какво лошо да кажат за нас. Има ли нещо лошо, което може да каже за нас? Значи ако има, трябва да се поправи. Да не даваме повод, да не даваме какво лошо да се каже за нас. И понеже слугите живеят в домата, Апостол отказа да се учат, да са верни, да не присвояват онова, което е на тяхно разположение. Да не присвояват чуждото и да показват съвършена вярност. И с това поведение, казва Апостол, да украсяваме учението на нашия Господ и Спасител. Нашия живот да украсява ли го? Да казва Словото. Да украсяваме. За да украсяват във всичко учението на Бога, нашия Спасител. Това трябва да бъде нашия живот, нашето поведение, нашето хода. Нашето общуване с вярващи и невярващи да украсява, да служи за красота, да изявява тази красота в общението, в дома. Всеки един дом, каза Апостол, трябва да бъде така организиран, така че да бъде свидетелство за Бог и онова, което е извършил в нас. И това няма да се да се мъчим да благовестват. Самият живот се благовества. Или те си видят. Да бъдат казва, онова добро нещо, което е в нас. Те ще трябва да го видят. И като го видят, ще го пожелават и те да бъде. Бог да ни благослови. Да бъде наистина люди, които живеят и се свържат, украсяват Божието Слово и Божието учение. Амин. Още на весен, благодарим ви за всичката твоя благост, милост, твоята непрещанна грижа и сега се моля, че благи, един реко ходиш до Отци, да всичко, което довършим, да бъде по твоята воля, Христо. Благодата на Господ, наше Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението на Господа и Святия Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата на честна и в целия свят, от сега и до вечни векове. Амин.